Патриша Корнуел, стръв за алигатори, на доктор Луис Каталдай, следовател в източен Батънаруш, добродетелен, благороден и честен човек. Светът е по-добър с теб. Едно. Доктор Кейс Карпета приближи миниатюрната стъкленица до запалената свещ и освети ларвата на муха, плуваща в отровен етанолов разтвор. Един поглед и бе достатъчен, за да определи с точност стадия на метаморфоза, преди кремавото червейче да е било съхранено в лабораторния флакон, затворен с черна капачка на винт. Ако ларвата бе оживяла, щеше да се превърне в цял и пхоравицина, известна още като муха месарка и можеше да снесе яйцата си както в устата или очите на труп, така и в зловонните рани на жив човек. Е, много благодаря, каза Скарпета и огледа масата, около която бяха насядали 14 ченгета и криминалисти от випуск 2003 на Националната академия по криминалистика. Очите й се задържаха върху невинното лице на Ник Робилард. Не знам кой е взел това нещо от място, което е най-добре да не споменаваме на масата, докато вечеряме, и го е съхранил специално за мен, но... Празни погледи и вдигнати рамене, не мога да не отбележа, че за пръв път ми подаряват ларва от муха месарка. Никой не си призна, но ако имаше факт, който Скарпета да не подлагаше на съмнение, то това бе способността на всяко ченге да блафира и при необходимост безсрамно да лъже. Тъй като бе забелязала леко потрепване в ъгълчето на устните на Ник Робилард, преди някой да е разбрал, че на вечерята присъства и ларва, Скарпета вече си имаше на ум един заподозрян. Светлината на пламъка играеше върху стъкленицата, която тя държеше с върха на пръстите си. Четвъртите ногти, чисто и дълбоко изпилени и нетрепваща ръка, едновременно елегантна и силна от дългите години, прекарани над неподатливите трупове в рязане на вкоченени тъкани и кости. За голямо съжаление на Ник съкурсниците и не се разсмяха и унижението я застигна като студено течение. След 10 седмици в компанията на ченгета, които вече трябваше да счита за свои колеги и приятели, тя си бе останала все същата Ник, провинциалистката от Закари, Луизиана, градчество на десетина хиляди жители, където доскоро на убийството се гледаше като на почти нечувано злодейство. За градче като Закари бе съвсем нормално подобно нещо да не се случи с години. Повечето съкурсници на Ник бяха толкова изтормозени от разследването на убийства, че си бяха съставили собствени категории – истински убийства, непредумишлени убийства, даже убийства в гетата. Ник си нямаше свои категории. Убийството си е убийство. До тук в 8 годишната си кариера бе работила само над две и двете домашни прострелвания. Беше ужасно, когато през първия ден от курса един инструктор минаваше от ченге на ченге и питаше по колко убийства средно на година имало в тяхното управление. Нито едно, беше отговорила тя. После заразпитва за числеността на всяко управление. 35, бе казала Ник. Или по-малко от паралелката ми в 8-ми клас, както се изрази един от съкурсниците й. Още от началото на онова, което се смяташе за най-големия и шанс в живота, Ник отказа да се нагажда към останалите, като прие, че според полицейското мерило за Вселената тя беше от другите, а не от нашите. Осъзнала със съжаление, че своеволието и сларвата и нарушение не беше сигурна точно на какво, тя вече не таеше никакво съмнение, че изобщо не трябваше да прави подарък на легендарната патоложка по съдебна медицина доктор Кейс Карпета, било той на шега. Лицето на Ник пламна, а подмишниците изби студена пот, докато наблюдаваше реакцията на своя идол, неспособна да я разгадае, може би защото бе оглупяла от несигурност и смущение. Значи ще я нарека Лари, макар и да е още рано да определим Полай, реши Скарпета. Очилата и стелени рамки отразяваха трепкащата светлина на свещта. Но според мен името приляга за ларва. Вентилаторът на тавана превиваше и шибаше пламъка на свещта в стъкления глобус, докато Скарпета държеше високо горе стъкления флакон. Кой ще ми каже в коя фаза от развитието си е Лари? В кой стадий от живота си е бил, преди някой, тя обходи с поглед лицата на масата и отново се спря върху Ник, да го пусне в това малко шишенце с етанол. И между другото подозирам, че Лари е поел въздух и се е удавил. Ларвите се нуждаят от въздух точно като нас. Кой задник е удавил ларвата? Провикна се едно от ченгетата. Представяте ли си какво е да се удавиш в алкохол? Какви ги дрънкаш бе, Джои? Нали цяла нощ се давиш в него? Започна да се чува черен зловещ хумор като далечен тътен на буря и Ник не знаеше как да се спаси от него.
Тя се облегна на стола и скръсти ръце пред гърдите си, опитвайки да си придаде невъзмутим вид, но умът и неочаквано извади на бял свят едно от изтърканите предупреждения на баща и по време на буря. Ник, миличка, когато се появи светкавица, не стой сама и не си мисли, че ще се спасиш, ако се скриеш под дърветата. Намери най-близкия трап, легни в него и гледай да си по-ниска от тревата. В момента нямаше къде да се скрие, освен в собственото си мълчание. Хей, докторе, нали си взехме последния изпит? Кой е донесъл домашно на купона? Точно така, не сме на дежурство. Не сте на дежурство, разбирам, произнесе замислено Скарпета. Значи, ако не сте дежурни и току-що е открит труп на изчезнал човек, няма да реагирате. Това ли искате да кажете? Ще се наложи да поизчакам, докато бърбанът ми изветрее, обади се едно ченге, чиято бръсната глава лъщеше като лъсната с восък. Блестяща мисъл. Отвърна Скарпета. Сега вече се разсмяха всички ченгета, с изключение на Ник. Но такива неща се случват. Скарпета постави флакона до чашата си с вино. Всеки момент можем да бъдем повикани. Може да се окаже най-тежкото повикване в цялата ни кариера, а ние да сме на няколко чашки или болни, или да ни завари посред кавга с любимия, с приятел или с децата. Тя побутна чинията с недоядената риба тони кръстоса пръсти върху карираната покривка, след което добави, само че случаите не могат да чакат. Сериозно? Някои не могат ли да почакат? Обади се един детектив от Чикаго, на когото бяха измислили прякора Попай заради котвата, татуирана на лявата му ръка. Например, кости, намерени в кладенец или заровени в мазето, или труп под бетонна плоча. Няма къде да избягат. Мъртвите са нетърпеливи, отвърна Скарпета. 2. Нощта в блатистия лиман напомняше на Джей Тали за група креолски музиканти, в която гигантски жаби изпълняват басите, дървесни жаби пищят като електрически китари, а цикади и щурци дращят по дъски за пране и скрибуцат на цигулки. Той насочи светлината на електрическия фенер към мрака и в черната вода просветнаха и потънаха изкривените от артрит очертания на старки Парис и очите на алигатор. Снопът светлина гъмжеше от зловещия звън на комарите, докато Бейстелт се носеше с изключен извън бордов мотор. Джей седеше на капитанската седалка и от време на време хвърляше небрежен поглед към жената в трюма под краката му. Когато преди няколко години тръгна да си купува моторница, именно Бейстелт възбуди въображението му. Трюмът под палубата бе достатъчно дълъг и дълбок, за да побере над 55 кила риба или жена с форми по неговия вкус. Големите й, пълни с ужас очи блестяха в тъмнината. На дневна светлина те бяха сини, наситено, красиво сини. Тя ги присви от болка, докато Джей я галеше с снопа светлина от фенера, като започна от зрялото и красиво лице и стигна до лакираните с червен лак ногти на краката. Беше блондинка, някъде между 40-45 годишна, макар и да изглеждаше по-млада, дребна, но с заоблени форми. Трюмът беше обзаведен с оранжеви корабни възглавнички, мръсни и покрити с черни петна от стара засъхнала кръв. Джей бе проявил загриженост, даже човечност, като завърза китките и глезените и по-хлабаво с жълтото найлоново въже, за да не спре кръвообращението й. Напомни, че въжето няма да охлузи кожата й, ако не се съпротивлява. И без това няма смисъл да се бориш, обясни той с баритоновия си глас, сякаш създаден за красивата му външност на русокос бог. Няма дори да ти запушвам устата. Защото е излишно и да викаш, нали така? Тя кимна, което го разсмя, защото това означаваше да, а тя искаше да каже не. Но той знаеше колко объркани са мислите и действията на хората, когато са ужасени. Винаги се удивляваше колко неподходяща е тази дума. Допускаше, че докато Самюел Джонсън се е потил над многобройните издания на своя речник, не е имал представа какво чувства едно човешко същество, когато предусеща смъртта. Очакването създаваше безумна паника у всеки неврон, у всяка клетка на тялото, далеч надхвърляща обикновения ужас, но дори и Джей, който говореше свободно доста езици, не разполагаше с дума, която да описва точно страданието на жертвите му. Разтърсване от ужас. Не. Той изучаваше жената. Тя бе Агне. В живота имаше два вида хора – вълци и агнета. Решимостта на Джей да опише идеално начина, по който се чувстват неговите агнета, се бе превърнала в непоколебимо натрапчиво търсене.
хормонът епинефрин или адреналинът бе алхимията, която превръщаше нормалната личност в по-низша форма на живот без повече контрол или логика от набучена жаба. Освен физиологичната реакция, която предизвикваше действията бий се или бягай, описвани от криминолози, психолози и тем подобни експерти, се явяваха и допълнителните елементи от миналия опит и въображението на агнето. Колкото повече насилие бе изпитало посредством книгите, телевизията, филмите или новините например, толкова по-ясно щеше да си представи кошмара на онова, което може да последва. Но тук въпросът бе в думата. Идеалната дума. Тази вечер тя му се изплъзваше. Той се просна на палубата и се заслуша в бързите вдишвания на своето агне. Цялото трепереше, тъй като земетръсът на ужаса поради липса на идеалната дума бе променил всяка негова молекула, създавайки нетърпим хаос. Пресегна се и докосна ръката й. Студена бе като камък. Притисна два пръста отстрани на шията й, напипа сънната артерия и с помощта на фосфоресциращия циферблат на часовника си измери пулса й. Горе-долу 180, осведомия той. Не дай да получаваш инфаркт. Веднъж една взе, че го направи. Тя се взираше в него с разширени като пълнолуния очи и долната й устна трепереше. Говоря сериозно. Не дай да получаваш инфаркт. Не се шегуваше, това бе заповед. Поеми дълбоко въздух. Тя вдиша с изнемогващи дробове. По-добре ли си? Да. Моля. От какъв зор всички агънца сте толкова дяволски учтиви? Мръсната ялено-червена памучна риза бе разкъсана отпред вече дни наред и той разгърна предницата, за да разголи пищните и гърди. Те трепереха и блещукаха на бледата светлина. Той прокара ръка по закръгления им овал и я плъзна надолу по повдигащия се гръден кош и в длъбнатината на плоския корем чак до отворения цип на джинсите. Съжалявам, опита се да прошепне тя и една сълза се търкулна по мръсната й буза. Ето, пак се почна. Той се облегна назад като в трон. Наистина ли вярваш, че ако си учтива, ще промениш плановете ми? Учтивостта възпламени бавно тлеещата омраза. Знаеш ли какво означава за мен учтивостта? Явно очакваше отговор. Тя се опита да оближе устните си, но езикът ти бе сух като хартия. Виждаше се как пулсът ти бие очестено като малка птичка, заклещена в шията й. Не. Тя се задави от думата и сълзи потекоха към ушите и косата й. Слабост, поясни той. Няколко жаби отново засвириха. Джей изучаваше голотата на своята пленничка. Бледата й кожа блестеше от светещото устройство срещу комари, дребен жест на хуманност от негова страна, предизвикан от отвращението му към червените подотини. Комарите кръжаха като сива хаотична вихрушка, но не кацаха. Той отново се надигна от стола и даде глътка вода от бутилката. Повечето се разля по брадичката й. Нямаше никакво желание да я опипва. Вече трета нощ я извеждаше с моторницата, защото се нуждаеше от уединение, за да разговарят и да се вглежда в голотата и с надеждата, че ще се превърне в кейс карпета, и накрая побесняваше, понеже нямаше как да стане. Беснееше, защото скарпета нямаше да бъде учтива, защото скарпета не можеше да бъде слаба. Една бясна част от него се боеше, че е неудачник, защото хващаше само агнета и защото все не успяваше да намери идеалната дума, думата. Осъзнаваше, че тя няма да го осени с това агне, както не го беше осенила и с останалите. Взе да ми писва, отбеляза той пред агнето. Ще те попитам отново. Последен шанс. Каква е думата? Тя преглътна тежко и гласът ѝ му напомни звука на счупен ос, докато жената се опитваше да помръдне езика си, за да проговори. Той чуваше как езикът ѝ лепне на непцето. Не разбирам. Съжалявам. Зарежи учтивостта, чули ме? Колко пъти да ти го набивам в главата? Малката птичка се заблъска по-бързо в шията и сълзите потекоха свободно. Коя е думата? Кажи какво чувстваш. Само не ми казвай, че си оплашена. Ти си учителка. Трябва да имаш в речника си повече от 5 думи. Чувствам. Чувствам примирение, произнесе тя с ридание. Чувстваш какво? Няма да ме пуснеш от тук. Вече го знам. 3. Проницателният ум на скарпета напомняше на Ник за мълния. Тя нито раздираше, нито трепереше, нито се появяваше като обикновена светкавица, а беше тих мигновен проблясък, за който майка и някога казваше, че така Господ правил снимки. Той снима всичко,
което вършиш, Ник, тъй че се дръж прилично, защото в деня на страшния съд тези снимки ще бъдат показани на всички. Когато влезе в гимназията, Ник вече бе престанала да вярва на тези глупости, но мълчаливият и партньор, така си представяше съвестта си, по всяка вероятност никога нямаше да спре да я предупреждава, че греховете й ще бъдат разкрити. А Ник вярваше, че има много грехове. Следовател Роби Лард. Долови тя гласа на скарпета. Ник се стресна, когато чу собственото си име. Мислите й се върнаха към уютното тъмно сепаре и ченгетата в него. Кажи ни какво ще направиш, ако телефонът иззвани в 2 сутринта, ти си на няколко чашки, а те викат на тежко, ама наистина тежко место престъпление, представи случая скарпета. Нека преди това да вметна, че никой не желая да бъде зарязан сам на тежко место престъпление. Може би не ни се ще да го признаем, но е вярно. Аз и без това не съм по пиенето. Ник моментално съжали за забележката си, която се посрещна с стенания от съвипускниците й. Боже, ти къде си расла бе, приятелко, в неделното училище ли? Исках да кажа, че наистина не пия, защото имам 5-годишен син. Гласът на Ник затихна и идеше да заплаче. За пръв път се отделяше от него за толкова дълго. Масата притихна. Настроението спадна от срам и неудобство. Хей, Ник, обади се Попай, носиш ли негова снимка? Казва се Бъди, обясни той на скарпета. Само да му видиш снимката. Истински малък омбре, яхнал пони. Ник обаче нямаше никакво желание да показва на цялата маса снимката с размера на портмоне, която вече бе омекнала, а надписът на гърба се бе изтрил от постоянно вадене и любуване. Искаше и се Попай да смени темата или да млъкне. Колко от вас имат деца? Обърна се скарпета към масата. Вдигнаха се около дозина ръце. Една от болезнените страни на тази работа, защо да не я нарека мисия, изтъкна тя, е какво причинява тя на хората, които обичаме, независимо колко силно се стремим да ги защитим. Каква ти мълния? Просто копринена, черна тъмнина, хладна и прекрасна на пипане, помисли си Ник, докато наблюдаваше скарпета. Тя бе добра. Зад тази стена от огнено безстрашие и интелект се криеше благост и доброта. В нашата работа връзките могат да се окажат фатални. Често пъти става така, продължи скарпета, която предпочиташе да преподава, тъй като и бе по-лесно да споделя мислите си, отколкото да засяга чувствата, които майсторски добре умееше да прикрива. А ти, докторе, имаш ли деца? Реба, криминалистка от Сан-Франциско, беше наченала поредното уиски с сода. Вече заваляше думите и бе загубила всякакъв такт. Скарпета се поколеба. Имам племенница. О, да, вече си спомням. Луси. Доста я спрягат в новините. Или поне я спрягаха, т.е. Тъпа, пияна идиотка, протестираше на умник в изблик на гняв. Да, Луси е моя племенница, потвърди скарпета. ФБР. Компютърен гений, продължаваше Реба. Какво беше? Чай да си спомня. Нещо свързано с каране на хеликоптери АОЦ. АЦО, тъпа пияницо. Отдел за борба с алкохола, цигарите и огнестрелните оръжия. Дълбоко в ума на Ники изтрещя светкавица. Нямаше ли някакъв голям пожар или нещо подобно, където май загина някой? И какво прави тя сега? Реба пресуши уискито и се огледа за келнерката. Това беше много отдавна. Скарпета не отговори на въпросите и Ник долови умора и тъга, неизменна и усъкътена като коренищата и отрязаните стволове на кипарисите из блатистите лимани народната Южна Луизиана. Ами че да, съвсем бях забравила, че ви е племенница. Е, сега вече е голяма клечка. Или поне беше, грубо повтори Реба и отметна къс черен кичур от кървясалите си очи. Май се беше забъркала в нещо, нали? Скапана лесбийка. Няма ли да млъкнеш? Светкавица раздра черната завеса на нощта и за миг Ник сякаш видя бялата дневна светлина от другата й страна. Баща й винаги го обясняваше точно по този начин. Нали виждаш, Ник, казваше той, докато се взираха през прозореца по време на бушуващата буря и внезапно, без никакво предупреждение, светкавица прорязваше в небето зигзази като ярко острие, значи има утре, нали виждаш? Само че трябва да гледаш много бързо, Ник. Има утре от другата страна на онази ярка бяла светлина. Виж колко бързо лекува. Само Господ лекува толкова бързо. Реба, прибирай се в хотела, каза Ник със същия твърд и сдържан глас, който използваше, когато Бъди проявяваше твърдоглавие.
И спи достатъчно за една нощ. Ах, любимката на госпожица учителката, звинявай. Реба почти бе загубила съзнание и говореше, сякаш имаше в устата си гума. Ник усети погледа на скарпета и се прииска да й изпрати сигнал, с който да я окоръжи и да й се извини за безобразното държане на Реба. Луси се бе промъкнала в стаята като холограмен образ издържаната, но дълбоко емоционална реакция на скарпета изпълни Ник с ревност и завист, каквито не бе подозирала, че изпитва. Струваше и се, че светът и огромните таланти на Суперченгето, племенницата на нейния идол, са много по-големи в сравнение с нейните. Сърцето й изтръпна от болка като при наместването на счупен крайник. Някога майка й нежно наместваше счупената й ръка всеки път, когато шината се изхлузеше, с думите. Болката е хубаво нещо, миличка. Ако не чувстваше нищо, тази твоя ръчичка щеше да е мъртва и да изсъхне. А ти не искаш, нали? Не, мамо. Съжалявам, че направих това. Ники, що за глупости? Та ти не си искала да се нараниш нарочно? Да, ама не послушах татко, избягах право в гората и се спънах. Всички правим грешки, когато сме изплашени, миличка. Може би е добре, че си паднала, била си ниско до земята, когато наоколо са трещели светкавици. 4. Спомените на Ник за детството, прекарено в далечния юг, бяха изпълнени с бури. Всяка седмица небето сякаш избухваше в страхови гняв и изпращаше яростни гръмотевици, опитвайки се да удави или порази с мълния всичко живо на земята. Всеки път, когато буреносните облаци изпращаха грозните си закани и прогърмяваха заплашително, баща й се молеше да останат невредими, а красивата и русокоса майка заставаше на входната врата и махаше на Ник да побърза да се прибере на топло и сухо, да побърза да се сгуши в прегръдките й. Баща й винаги загасяше лампите и тримата седяха на тъмно, разказваха си библейски истории и проверяваха колко стиха и псалми могат да изрецитират по памет. Рецитирането на псалм от край до край струваше четвърт долар, но баща й никога не даваше парите, докато бурята не стихнеше, тъй като монетите бяха от метал, а металът привлича мълниите. Не бива да ламтиш. Щеше да се пръсне от вълнение, когато разбра, че един от гостуващите преподаватели в академията е доктор Кей Скарпета. Щеше да им чете лекции по разследване на смъртни случаи през последната седмица от курса им. Ник броеше дните до пристигането й. Струваше и се, че първите 9 седмици никога няма да минат. Накрая Скарпета пристигна в Ноксвил и колкото и смущаващо да беше, първата им среща се състоя в дамската туалетна. Ник тък му беше пуснала водата от туалетното казанче и изскочи от кабинката, закопчавайки ципа на тъмносините си униформени панталони. Скарпета си миеше ръцете на умивалника и Ник си спомни колко се бе изненадала, когато за пръв път видя нейна снимка и разбра, че не беше мургава, въпреки испанския си произход. Беше преди около 8 години. Ник я познаваше само по име и нищо не й подсказваше, че Скарпета ще се окаже синеока блондинка, чието корени бяха в Северна Италия. Предците имали ферми по границата с Австрия и приличали на арийци. Здравейте! Аз съм доктор Скарпета, поздрави я идола ти, без да обръща внимание на връзката между туалетното казанче и Ник. Чакайте да отгадна, вие сте Ник Робилард. Ник онемя и лицето и почервеня. Как? Преди да успее да се доизкаже, Скарпета поясни. Изисквам копия от заявленията на всеки кандидат, както и снимки. Така ли? Ник беше поразена не само от факта, че Скарпета си е направила труда да поиска заявленията им, но и че бе намерила време да ги погледне. Това означава ли, че знаете и номера на социалната ми осигуровка? Опита да се пошегува тя. Е, него не съм запомнила, но знам достатъчно. 5. Втора фаза на развитие, каза гордо Ник, отговаряйки на забравения въпрос за ларвата Лари. Ченгетата на масата поклатиха глави и си размениха смразяващи погледи. Ник умееше да дразни колегите си и през последните 2,5 месеца непрекъснато го правеше. В някои отношения тя напомняше на Скарпета за Луси, която през първите 20 години от живота си бе обвинявала несправедливо хората, че са я обидили и бе изтъквала собствените си качества до степен на ексхибиционизъм. Много добре, Ник, похвали я Скарпета. Кой покани тази разбирачка? Реба, която отказваше да се прибере в Холидей Ин, бе откровено гадна, когато не дремеше над чинията си.
Според мен Ник не е пила достатъчно и страда от делириум тременс, затова и се привиждат разни ларви, които пълзят навсякъде, обади се детективът с лъскавата глава. Начинът, по който гледаше Ник, бе повече от красноречив. Освен че бе на тегачката на курса, той си падаше по нея. Сигурно си мислиш, че фаза е позиция на бейсболното игрище, опита се да бъде остроумна Ник, но не можа да се отърве от сериозното си настроение. Виждаш ли тази малка ларва, която дадох на доктор Скарпета? А, най-сетне си призна. Тя е във втората фаза от развитието си. Ник бе наясно, че трябва да се спре. Вече веднъж е сменила кожата си, след като се е излюпила. Ами, откъде знаеш? Да не си била там? Видя ли със собствените си очи как Лари си сваля кожата? Настоя детективът с бръснатата глава и смигна. Ник си е опънала палатка в моргата и синанка там заедно с всичките си пълзящи приятелчета, обади се някой. Щях да го направя, ако трябваше. Никой не го оспорваше. Ник бе известна с дръзките си престой в огромната, облицована с дърво учебна морга на университета в щата Тенеси. Вътре се изучаваше разлагането на дарените човешки трупове, за да се определят многобройни важни факти, свързани с смъртта, и не на последно място часът на настъпването й. Шегуваха се, че тя ходи в моргата така, сякаш се отбива у дома да види как са техните. Обзалагам се, че Ник е кръстила всяка ларва, муха, боболечка или лешоя там. Заядливите закачки продължаваха, докато Реба не изпусна шумно вилицата си. Ям стекъл, Англе. Възмути се тя на висок глас. Има и малко зеленинка от спанака, приятелко. Колко жалко, че не си поръчал рис. Още не е късно. Ей, сервитьорката, донеси на тази дама една хубава купа с рис, обилно полят с соса от месото. Какви са тези малки черни точици, които приличат на очички? Скарпета отново поднесе стъкленицата към светлината на свещта с надеждата, че студентите и ще се усмирят, преди да са ги изритали от ресторанта. Очи са, настояче гето с бръснатата глава. Нали така? Реба започна да се клати на стола си. Не, не са очи, натърти Скарпета. Хайде, преди няколко минути ви го подсказах. На мен ми приличат на очи. Малките лъскави черни очички на магила. През последните 10 седмици сержант Магил от Хюстън се бе здобил с прякора Магила Горила заради косматото си мускулесто тяло. Хей! Скочи той. Питайте моята приятелка дали имам очички като на ларва. Като ме погледне в очите, продължи Магил, направо припада. И аз това казвам, Магила. Като те погледнах в очите, припаднах и едва ме свестиха. Трябва да се очи. Как иначе ларвата ще вижда на къде върви, по дяволите? Това са дихателни отвори, а не очи, отговори Ник. Ето какво представляват малките черни точици. Нещо като малки шнорхели, с които ларвата диша. Шнорхели. Бихте ли ми го подали, доктор Скарпета? Искам да видя дали няма маска и плавници. Една клющава щатска следователка от Мичиган бе подпряла главата си на масата и се тресеше от смях. Следващия път, като намерим муха, трябва да погледнем дали отгоре не стърчат шнорхели. Смееха се до припадък, Магила се изхлузи от стола си и се свлече на пода. Ох, мамка му! Ще взема да повърна от смях, заливаше се той. Шнорхели! Скарпета се предаде и се облегна мълчаливо назад. Ситуацията бе излязла от контрол. Хей, Ник, не знаех, че си тюлен от военноморските сили. Веселбата продължи, докато управителят на пържолата не застана мълчаливо на вратата, знак, че компанията в задния салон смущава останалите клиенти. Окей, момчета и момичета, каза Скарпета. В гласа имаше заплашителна нотка. Стига толкова. Веселбата стихна като изключена сирена, това сложи край на шегите с ларвата, след което последваха още подаръци за Скарпета. Космическа химикалка, която уж може да пише в дъжд, виелици и дори ако случайно я изпуснете в граден кош по време на аутопсия, мини вълшебно фенерче, за да виждате в онези трудно достъпни места и тъмно синя бейсболна шапка, украсена с златни ширити като генералска. Салюти за генерал доктор Скарпета. Всички й отдадоха чест и проследиха внимателно реакцията й. Посипаха се недодялани шеги като сачми от ловджийска пушка. Магила напълни чашата извино от картонена тръбачонка с пластмасова канелка. Скарпета се опасяваше,
че ефтиното шардоне вероятно е правено от грозде, расло по най-ниската част на склоновете и има утайка. Дано бе късмет ли и кавиното да е поне на 4 месеца. Утре щеше да има тежък махмурлук. Сигурна беше. 6. Рано на следващата сутрин на летище Кенеди в Нью-Йорк служител от охраната прикани Луси Фаринели да свали огромния си ръчен часовник Брайтлинг, да изпразни джобовете си и да постави съдържанието им върху един поднос. Когато я накараха да си събуе маратонките, да свали сакото и колана и да ги постави заедно с куфърчето си върху лентата на рентгеновия детектор, на който щяха да се видят само мобилен телефон, четка за коса и гилза с червило, това вече не бе молба, а заповед. Британските стюардеси с тъмни блейзери и тъмно-сини рокли с отличителни червено-бели знаци бяха достатъчно приятелски настроени, но в замяна на това полицията на летището се престараваше. Макар и да не задейства скенера с форма на врата, когато премина през него по къси чорапи и свлечени джинси, тя бе претърсена и с ръчен скенер, който започна да пилка, задействан от манелите на сутиена й. «Вдигнете си ръцете», нареди яката служителка. Луси се усмихна и вдигна ръце като разпъната на кръст. Служителката я опипа с бързи движения, като я потупа под мишниците, под гърдите, нагоре и надолу по бедрата, по целия чатал, направи го много професионално. Другите пътници, които минаваха покрай тях необезпокоявани, и по-специално мъжете, намираха привлекателната млада жена с разперени ръце и разкрачени крака за изключително интересна. Луси обаче не се трогна. Бе преживяла твърде много, за да хаби енергия в излишна скромност и се изкушаваше да разкопчае блузата си и да покаже металните банели на сутиена си, за да увери служителката, че няма закачено миниатюрно взривно устройство. От сутиена ми е, поясни небрежно тя на стреснатата полицайка, която бе доста по-изнервена от заподозряната. По дяволите, все забравям да нося сутиени без банели. Може би ми трябва спортен сутиен или най-добре да карам без. Наистина много съжалявам за неудобството, полицай Вашингтон. Вече бе прочела името и на картончето. Благодаря ви за добре свършената работа. В какъв свят живеем само? Доколкото схващам, степента на тревога срещу терористи отново е оранжева. Луси остави същисаната полицайка, събра монетите и часовника си от подноса и прибра куфърчето, сакото и колана си. Седнала на студения твърд пот, встрани от потока хора, тя нахлузи маратонките, без да си направи труда да ги завърже. След което се изправи, все така мила и любезна с всички полицаи и служители на British Air, които я наблюдаваха. Бръкна в задния си джоб, откъдето измъкна билета и паспорта си, и двата издадени на едно от многото и фалшиви имена. Тръгна небрежно, с развързани връзки по виещия се, покрит с мокет изход 10 и се вмъкна през малката врата на Конкорд, полет 01. Една британска стюардеса и се усмихна, докато проверяваше бордовата и карта. Място 1, посочи и първия ред до пътеката, сякаш Луси не бе пътувала до сега с Конкорд. И предишния път летя под друго име. Тогава беше с слънчеви очила, зелени контактни лещи и синьо лилава коса, която се измиваше лесно и отговаряше на снимката в паспорта. По професия се водеше музикант. Нямаше как някой да познава несъществуващата и технобанда Жълтат, но доста хора казваха: «О, да, естествено, че съм я чувал. Страхотна е». Луси разчиташе на това, че хората не бяха особено наблюдателни. Разчиташе на страха им да покажат невежеството си, на начина, по който приемаха лъжите за всеизвестни истини. Разчиташе на това, че враговете й забелязваха всичко, което става около тях, така както и тя забелязва всичко около себе си. Например, когато митническият служител разгледа подробно паспорта й, тя долови притеснението му и разбра защо охраната бе вдигната на крак. Интерпол бе изпратил червено съобщение по интернет, което алармираше 182 страни да търсят престъпник на име Роко Каджиано, издирван за убийство в Италия и Франция. Роко нямаше никакво понятие, че го търсят. Нямаше понятие и че Луси е изпратила информация до централата на Интерпол в Вашингтон, че кодовите инициали са били щателно проверени, преди тя да бъде разпространена в киберпространството до щаба на Интерпол в Лион, Франция, откъдето бе разпратено червено съобщение до правозащитните органи по цял свят. Всичко това беше станало за часове. Роко не познаваше Луси, макар да знаеше коя е. Тя обаче го познаваше много добре, въпреки че не се бяха срещали.
В този момент, докато си слагаше колана, а Конкорд пускаше двигателите Ролс-Ройс, тя вече нямаше търпение да се срещне с Роко Каджиано. Очакването й се подклаждаше от силен гняв, който щеше да се превърне в нервен страх, докато пристигнеше в Източна Европа. 7. Искрено се надявам, че не се чувствате толкова зле, колкото мен, каза Ник на Скарпета. Двете седяха в хола на апартамента на Скарпета в хотел Мариот и чакаха рум-сервиса. Бе 9 часа сутринта и Ник за втори път се осведомяваше как е Скарпета. Баналният ти въпрос се дължеше отчасти на поласканото и неверие, че жената, на която толкова силно се възхищаваше, я бе поканила на закуска. Защо точно мен? Въпросът подскачаше в главата на Ник като топче от лотариен тираж. Сигурно ме съжалява. Чувствам се по-добре, отвърна усмихнато Скарпета. Всичко е заради попа и виното му. Явно е донесъл нещо по-лошо и от отрова. Не мога да си представя нещо по-лошо, произнесе Скарпета едновременно с почукването на вратата, освен истинската отрова. Извинявай. Тя стана от дивана. Закуската пристигна на масичка с колелца. Скарпета подписа чека и остави бакшиш. Ник отбеляза, че е щедра. Стаята на Попай, номер 106, е като канал, обясни Ник. Вечер всеки носи по едно стекче бира, слага го във ваната и стой, те гледай. От 8 нататък Попай само мъкне 10 килограмови торби след. Добре, че е на първия етаж. Ходих веднъж. Само веднъж за 10 седмици. Скарпета я гледаше изпитателно. Когато се върнеше в родната Луизиана, вероятно щеше да се сблъска с най-ужасните убийства в живота си. До сега не бе споменала нито дума за това и Скарпета се тревожеше за нея. Когато учех в медицинския колеж Джон Хопкинс, припомни си Скарпета, докато наливаше кафе в чашата й, бях една от трите жени в курса. Дори и някъде да има лована, пълна с бира, не съм разбрала. Какво ще желаеш? Много сметана и захар. Не е редно вие да ми сервирате, а аз да седя. Тя се надигна от стола си. Стой си. Скарпета постави кафето на Ник върху масата. Има круасани и много странни на вид понички. Вземи си каквото пожелаеш. Само че вие не сте били провинциалистка от малко. Градче. Ник се запъна на думата за тънтено. Маями не е точно малка кална локва в Луизиана, но всички останали от курса са от големи градове. Тя насочи внимание към чашката с кафе на Скарпета, колко стабилно я държеше в ръката си, докато я поднасяше към устните си. Забеляза, че Скарпета пие кафето си без сметана и не проявява интерес към храната. Когато шефът ми съобщи, че управлението ме праща в академията с пълна стипендия, не мога да ви опиша как се почувствах, продължи Ник, разтревожена, че говори само за себе си. Направо не можех да повярвам. Струваше ми адски усилия да се отделя от дома си за 3 месеца. След което пристигам тук, в Ноксвил, и се оказвам в една стая с реба. Не мога да си изкривя душата и да кажа, че ми беше приятно, освен това се чувствам ужасно, като седя тук и се оплаквам. Тя отпи нервно от кафето си, постави го на масата, след което отново го взе в ръка, като стискаше с всичка сила салфетката в скута си. И то на вас. Защо? Да си кажа право, искаше ми се да ви впечатля. Е, впечатлена съм. Не обичате да ви хленчат. Ник вдигна очи към нея. А пък и хората не винаги се отнасят добре към вас. Скарпета се разсмя. Опитваш се да ми спестиш истината ли? Лошо се изразих. Хората са завистливи. А вие не се отказвате от битките. Всъщност, исках да кажа, че не се оплаквате. Попитай Роуз за това. Скарпета изглеждаше развеселена. Умът на Ник даваше заето. Сигурно се предполагаше, че познава Роуз, но името нищо не й говореше. Роуз е секретарката ми, поясни Скарпета и отпи от кафето. Последва неловко мълчание, после Ник попита. А какво стана с другите две? Сега Скарпета изглеждаше объркана. Другите две жени от колежа. Едната се отказа, а другата май се омъжи и въобще не е практикувала медицина. Чудя се как ли се чувстват сега. Сигурно съжаляват. Навярно и те се питат същото за мен, отвърна Скарпета. Сигурно си мислят, че аз съжалявам. Ник зяпна от очудване. Вие. Всяко нещо иска жертви. На хората им е много трудно да те приемат, ако си различен. Обикновено не си даваш сметка за това, докато не постигнеш желаното в живота. Тогава оставаш шокирана, че в някои случаи наградата е омраза на место овации.
не се възприемам като различна или мразена. Тук ме подиграваха, но у дома е различно, бързо отвърна Ник. Само защото работя в малко управление, а не в полицията на Лос-Анджелис, не значи, че съм тъпа, внезапно се разпали тя и гласът ти затрептя. Не съм червено врат блатник, който лази изречната кал. Блатник. Намръщи се скарпета. Не съм съвсем сигурна, че знам какво означава това. Рече на рак. Да не би някой от курса да те е нарекал така. Ник не можа да се въздържи. По дяволите, никой от тях не е вкусвал рече на рак. Сигурно си мислят, че се влачи по дъното или нещо подобно. Ясно. Знам обаче какво имате предвид. Поне до някъде, заяви Ник. В Закари има само две полицайки. Аз съм единствената жена следовател, а работата е там, че всъщност шефът ни не е женомразец. Даже си имаме кметица. Но в повечето случаи съм единствената жена, която пие кафе или се храни в служебното барче. Истината е, че рядко се замислям над това. Но тук, в академията, доста мислих. Прекалено силно се старая да докажа, че не съм селенка, с което дразня всички. Вижте, знам, че трябва да тръгвате. Сигурно искате да си съберете багажа и бързате да не си изпуснете самолета. Успокой се, отвърна скарпета. Мисля, че не сме приключили разговора. Ник се отпусна, хубавото и лице се оживи и стройното и тяло не седеше толкова сковано на стола. Когато отново проговори, не звучеше вече напрегната. Да ви кажа ли кое е най-хубавото нещо, което някой ми е казвал през всичките тези 10 седмици? Реба заяви, че приличам малко на вас. Не беше пияна. Надявам се, че не ви обидих с това. По-скоро обиждаш себе си, скромно отговори скарпета. Малко по-възрастна съм от теб, ако може да се вярва на написаното в заявлението ти. Ставам на 36 през август. Не е за вярване колко факти помните за хората. Работата ми е да знам за хората колкото мога повече. Много е важно да умееш да слушаш. Повечето хора са твърде заети да правят предположения или са прекалено погълнати от себе си, за да слушат. А в моргата пациентите ми говорят съвсем тихо и не ми прощават, ако не ги чуя и не открия за тях всичко, което мога. Понякога не изслушвам бъди, когато съм бясна или уморена. В очите и се мярна тъга. Повече от всеки друг би трябвало да знам какво е усещането. Рики изобщо не си правеше труда да ме изслуша, това бе една от причините да не се разбираме. Една от многото причини. Скарпета подозираше, че бракът на Ник не върви или се е разпаднал. Хората, които бяха нещастни в личния си живот, излъчваха неудовлетвореност и се изолираха. В случая с Ник признаците бяха на лице, особено гневът, който си мислеше, че скрива. Толкова ли са зле нещата? Попита скарпета. Разделени сме и се развеждаме. Ник се пресегна към чашата с кафе, но после се отказа. Слава Богу, че баща ми живее наблизо, в Батън Руж, иначе не знам как щях да се справя с бъди. Рики би ми го отнел, само и само да ми отмъсти. Да ти отмъсти. За какво? Продължи с въпросите скарпета, имаше причина да бъда настоятелна. Дълга история. Продължава вече от година и става все по-зле, не че преди беше добре. Горе-долу откакто онези жени започнаха да изчезват от вашия край. Скарпета най-сетне подхвана темата. Искам да знам как се справяш с този проблем, защото ако го оставиш, той ще те надвие. И то, когато най-малко очакваш. Ти нито веднъж не отвори дума за тези случаи, поне не и откакто аз съм тук. 10 жени за 14 месеца. Изчезнали от домовете си, от коли, паркинги, всичките в околностите на Батън Руж. Предполага се, че са мъртви. Мога да те уверя, че наистина са мъртви. Ще ти кажа и че са били убити от един и същи човек, който е умен, много умен. Достатъчно интелигентен и опитен да спечели доверието им, след това да ги отвлече и накрая да се отърве от телата им. Убивал е преди и пак ще убива. Последната жертва е изчезнала преди 4 дни в Закари. Което прави два случая само в Закари, първият беше преди няколко месеца. Ще трябва да се заемем с тях, Ник. Това са серийни убийства. 10 жени. Не са 10. В Закари са само 2. Не се водя към спецекипа, подчерта Ник с сдържано огорчение. Не тичам с големите момчета. Те не опират до помощта на дребни провинциални полицайчета като мен или поне така вижда нещата федералният прокурор. Какво общо има тук федералният прокурор? Изненада се скарпета.
Тези случаи не са в юрисдикцията на федералните власти. Уелдън Уин е не само егоистичен задник, но и тъпак. Няма нищо по-лошо от това, някой арогантен тъпак да е облечен с власт. Отвличанията се отразяват на широко в медиите, постоянно присъстват в новините. А той иска да бъде част от тях и се надява един ден да стане федерален съдия или сенатор. Права сте. Знам какво ме чака, като се завърна, но мога да работя само по двете изчезвания в Закари, макар и да съм наясно, че имат връзка с останалите 8. Интересното е, че отвличанията започват да се преместват все по на север от Батанаруш, отбеляза Скарпета. Може би е решил, че първоначалният район е прекалено рискован. Единственото хубаво нещо е, че Закари не е в юрисдикцията на Батанарушката полиция. Тъй, че великите и всемогъщи спецекипи не могат да се бъркат в моите случаи. Разкажи ми за тях. Момент да помисля. Най-скорошният случай. Какво знам за него? Какво знаят всички за него? 2 дни преди Великден, само преди 4 дни е изчезнала 40-годишна учителка на име Гленда Марлър. Преподава в гимназията, същата, в която съм учила и аз. Руса, синеока, красива, много умна. Разведена, без деца. Та във вторник вечерта тя се отбила в крайпътния ресторант и си взела свинска пържола, царевични питки и зелева салата с майонеза за вкъщи. Била с Honda Accord 94, синена цвят, с която е видяна да се отдалечава южно от Main Street. После изчезва, а колата е намерена изоставена на паркинга на гимназията. Естествено, версията на спецекипа е, че е имала среща с някой от нейните ученици, че случаят не е свързан с останалите, че някой го имитира. Глупости на търкалета. На паркинга на гимназията, отбеляза замислено Скарпета. Значи е разговарял с нея, опознал я е, преди да я качи в колата си, може да е питал къде работи и тя да му е казала. Иначе трябва да я е проследил. Кое от двете е според вас? Не знам. Повечето серийни убийци проследяват жертвите си, но няма твърди правила, независимо какво мислят полицейските психиатри, когато им правят психопрофили. Другата жертва, продължи Ник, е изчезнала точно преди аз да пристигна тук. Името е Айви Форд. 42-годишна, блондинка, синеока, привлекателна, работи като касиерка в банката. По това време децата е били в колежа, а съпругът ѝ отсъствал, бил е в командировка в Джаксън, Мисисипи, тъй че тя била сама вкъщи, когато някой се появил на вратата. Както обикновено, никакви признаци на борба. Нищо. А тя изчезва безследно. Нищо не изчезва без следа, каза Скарпета, която разиграваше на ум всеки сценарий и разсъждаваше върху очевидното. Жертвата е нямала причина да се страхува от своя нападател, докато не е станало прекалено късно. Къщата на Айви Форд още ли е под охрана? Беше изминало доста време и Скарпета се съмняваше. Семейството продължава да живее в нея. Не знам как хората се връщат в домовете си, когато там се е случило нещо толкова ужасно. Ник бе на път да каже, че тя лично не би го сторила. Но нямаше да е истина. Самата тя го бе направила преди години. Колата на Гленда Марлър е била задържана и основно прегледана, нали? Разполагам с пълния доклад по случая. Много време и посветихме. Моите момчета свалиха всеки отпечатък, който можаха да открият. Влязоха в системата за идентифициране на пръстови отпечатъци и ги сравниха с вкараните там, но нищо не съвпадна. Лично аз мисля, че който е отвлякал Гленда Марлър, никога не е влизал в колата й. Така че отпечатъците му няма да са вътре. А върху дръжките на вратите намерихме само нейните. А ключовете й, портмонето, личните вещи? Ключовете бяха на стартера, а бележникът и портмонето й бяха захвърлени на около 6 метра от колата. Някакви пари в портмонето. Ник поклати отрицателно глава. Но чековата и книжка и кредитните карти бяха непокътнати. Не беше от хората, които носят много пари в брой. Не намерихме нищо, а знам, че е имала поне 6 долара и 32 цента, защото толкова е рестото от 10-доларовата банкнота, с която е платила в ресторанта. Накарах момчетата да проверят, защото колкото и да е странно, торбичката с храната не беше в колата. Тъй, че нямаше касова бележка. Върнахме се обратно и накарахме управителя да извади касовата й бележка. Значи излиза, че извършителят е взел и храната й. Това беше странно, по-типично за кражба с взлом или обир, но доста необичайно за тежко престъпление на психопат.
Имаш ли информация, дали при случаите с останалите 8 изчезнали жени е имало обири? Според слуховете портмонетата им са били изпразнени от наличните пари и захвърлени наблизо. И в нито един от случаите няма отпечатъци. Не съм сигурна. Тогава може би ДНК пробата от кожните клетки на извършителя там, където е пипал портмонето, ще покаже нещо. Не знам какво е свършила полицията на Батън Руж, тъй като те не дават никаква информация. Но момчетата от моя отдел взеха проби от всичко възможно, включително и от портмонето на Айви Форд, и успяха да отделят нейния ДНК профил, както и още един. Но не беше в базата данни на ФБР. Сигурно знаете, че Луизиана тъкмо започва да създава своя ДНК база данни. Получаваме толкова много откази, че за сега е по-добре изобщо да забравим за нея. Но все пак разполагате с неидентифициран профил, каза заинтригувано Скарпета, макар че той може да бъде на всеки го. Ами децата и съпруга ти? Не съвпада с техните. Скарпета кимна. Тогава трябва да си зададете въпроса кой друг е имал причина да пипа портмонето на Айви Форд. Кой друг, освен убиеца? Задавам си го по 24 часа в денонощието. А другият случай, Гленда Марлър. Доказателствата са в щатската полицейска лаборатория. Резултатите от анализа ще отнемат известно време, въпреки че ги натискат да побързат. Във вътрешността на колата използван ли е алтернативен светлинен източник? Да. И пак нищо, отвърна Нико безсърчено. Няма место престъпления, няма трупове, като в някакъв кошмар. Поне един труп да беше открит. Шефът на следствената служба е голяма работа. Сигурно сте чували за него? Доктор Самланье. Скарпета не го познаваше. 8. Офисът на началника на следствената служба на Батън Руж гледаше към дълъг прав отрязък от река Мисисипи и бившата сграда на щатския парламент в Стилард Деко, където бе убит лукавият, безстрашен и деспотичен Хюи Лонг. Застанал пред прозореца на кабинета си на петия етаж, доктор Самланье се бе вторачил в мътните бавно течащи води на реката, които го отвеждаха първо към речното казино, после по край бойния кораб Кити оттам към стария мост над Мисисипи в далечината. Беше здрав 60 годишен мъж с посивяла коса, която се разделяше естествено на път от дясно на главата. За разлика от повечето мъже с подобна власт, той не обичаше да носи костюми, освен когато бе в съда или изпълняваше политически функции, които не можеше да избегне. Заеманият от него пост можеше и да е политически, но той презираше политиката и всички, които се занимаваха с нея. Опак по природа, доктор Ланье носеше едни и същи дрехи почти всеки ден, дори и на срещи с кмета, удобни обувки, с които можеше да гази из неприятни места, тъмен панталон и полоси с бродирания герб на следствената служба на Батън Руж. Тъй като бе предпазлив човек, в момента обмисляше как да подходи към странното послание, което бе получил вчера сутринта, препоръчено писмо в плик на Националната юридическа академия НЮА. Доктор Ланье бе неин член от години. Големият бял плик на НЮА беше запечатан и никой не бе правил опити да го отваря, преди доктор Ланье да го стори и да открие вътре друг плик, също запечатан. Беше адресиран до него с изписани на рука главни печатни букви и обратен адрес, Тексас, управление за углавни присъди, сектор Полунски. Справката в интернет му показа, че сектор Полунски е отделението на затвора за смъртните присъди. Писмото, написано също на рука с главни букви, гласеше: «Привет, Мусю Ланье!» Със сигурност помните мадам Шарлот Дарт, чиято преждевременна тъжна смърт настъпи на 14 септември 1995 година. Вие присъствахте на нейната аутопсия и искрено ви завиждам за това приятно преживяване, тъй като аз самият никога не съм присъствал лично. Скоро ще бъда екзекутиран и искам да разкрия тайните си. Мадам Дарт беше убита много умно. Майснон? Не от мен. Въпросното лице, както в днешно време глупаво наричат евентуалните заподозрени, избяга в Палм Дезърт скоро след смъртта на мадам Дарт. Това лице вече не е там. Сам трябва да откриете местонахождението и самоличността му. Моят искрен съвет е да потърсите помощ. Бих ви препоръчал значителния опит на следовател Пийт Марино. Той ме познава много добре от времето на щастливите ми дни в Ричмънд. Не може да не сте чували за великия Марино. Вашето фамилно име, драги ми Мусю, предполага, че сте от френски произход. Може да се окажем роднини. Доскоро. Жан-Батист Шандон,
Доктор Ланье бе чувал за Жан-Батист Шандон. Не познаваше Пийт Марино, но не бе проблем да го опознае, след като го откри в интернет. Информацията в писмото се оказа вярна. Марино бе водил следствието по времето, когато Шандон бе убивал жени в Ричмънд. Онова, което обаче заинтригува доктор Ланье, бяха тесните професионални контакти на Марино с доктор Кейс Карпета, талантлива патоложка. Тя бе човек, когато доктор Ланье уважаваше от край време. Бе повече от впечатлен, когато чу лекцията и на една регионална среща на следователите, разследващи смъртни случаи. Повечето патолози, особено онези от ранга на Скарпета, гледаха на съдебните следователи като на управители на погребални бюра, избрани чрез гласуване. Е, някои от тях бяха. Но преди няколко години мал шансът подложи крак на доктор Скарпета и тя доста пострада. А това изпечели симпатиите на доктор Ланье, тъй като мал шансът ежедневно го съпътстваше. А сега един прочут сериен убиец изглежда смяташе, че доктор Ланье се нуждае от помощта на нейния колега Марино. Може и така да беше. А може и да му крояха номер. От изборите не бяха изминали и 6 месеца и доктор Ланье бе подозрителен към всяко отклонение от начертания път. А писмото от Жан-Батист Шандон го направи двойно по-бдителен. Единствената причина, поради която не изхвърли писмото, бе съвсем проста. Жан-Батист Шандон, ако писмото бе от него, знаеше за Шарлот Дарт. Нейният случай вече бе забравен от публиката и не направи кой знае каква сензация извън Батън Руж. Причината за смъртта и не беше установена. Доктор Ланье бе уверен, че става дума за убийство. Вярваше, че единственият начин да различиш воден мокасин от обикновена водна змия, е да надникнеш в устата му. Ако е бяла отвътре, най-добре му откъсни главата. Иначе създанието си е просто безобидна водна змия. Можеше да се поразрови за истината и да види какво ще изскочи. Набра номера и откри, че Марино пет пари не дава дали някой ще го намери. Който искаше да го открие, трябваше да иде при него. Представи си го, яхнал мощен Харли, по всяка вероятност, без каска. Телефонният секретар на Ченгето не отговори с стандартната фраза «Не може да ви се обади», защото отсъства или защото говори по другата линия, която повечето учтиви делови хора записваха вместо поздрав. Ръмжащ мъжки глас произнесе не метър сете в къщи и даде друг номер, на който да го открият. Доктор Ланье пробва на него. Гласът, който се обади, беше същият като записания. Детектив Марино. Кой се интересува? Той бе от Нью-Джерси и не се доверяваше на никого. По всяка вероятност и никого не харесваше, каза си доктор Ланье. Представи се, като внимаваше какво говори. Що се отнася до доверие и харесване, Марино си бе намерил майстора. Имаше едно убийство преди около 8 години. Да сте чували за жена на име Шарлот Дарт? Не. Доктор Ланье изреди някои подробности по случая. Не. Даде му още някой. Нека ви попитам нещо. Защо, по дяволите, трябва да знам нещо за свръхдоза наркотици в Батън Руж? Марино бе зарязал любезностите. И аз се питам същото. Да не си някой задник, който се опитва да ме работи? Доста хора ме мислят за задник, отвърна доктор Ланье. Но не ви работя. Поколеба се дали да каже на Марино за писмото на Жан-Батист Шандон. Реши, че няма смисъл. Вече бе разбрал каквото му трябваше. Марино не знаеше нищо за Шарлот Дарт и се дразнеше, че го безпокои някакъв следовател. Само още един въпрос и няма да ви отнемам повече от времето, каза доктор Ланье. Знаете се от доста време с доктор Кейс Карпета. Какво общо има тя с това? Цялото държане на Марино се промени. Вече бе откровено враждебен. Разбрах, че дава частни консултации. Доктор Ланье бе прочел краткото съобщение в интернет. Марино не отговори. Какво ви е мнението за нея? Попита доктор Ланье. Бе сигурен, че въпросът ще предизвика вулканична реакция. Слушай, задник, имам достатъчно високо мнение за нея, за да не го обсъждам с непознати лайнари. За доктор Ланье нямаше по-убедително потвърждение за възможностите на доктор Кейс Карпета. Тя бе добре дошла тук. 9. Скарпета чакаше реда си на рецепцията на Мариот и имаше чувството, че главата и всеки момент ще се пръсне. Нервната й система бе разбита от виното. Да му бяха сложили етикет с череп и кръстосани кости.
Неразположението, или по-точно махмурлукът, бе много по-тежко, отколкото бе признала пред Ники. С всяка изминала минута физическото и психическото и състояние се влошаваше. Тя отказа да даде на заболяването си диагнозата махмурлук. В края на краищата бе изпила само 2 чаши от проклетото вино, както отказа да си прости, че бе пила алкохол, продаван в картонена кутия. От дългогодишен горчив опит знаеше, че колкото повече кафе пие след подобни авантюри, толкова по-зле се чувства, но въпреки това не спираше да поръчва цели кани кафе в стаята си. Караше на автопилот, вместо да се довери на уредите, както Луси обичаше да се изразява, когато леля и пренебрегваше познанията си и се осланяше на чувствата, докато накрая самолетът не се разбиеше. Когато най-сетне стигна до рецепцията и помоли за сметката си, оттам и връчиха някакъв плик. Току-що пристигна за вас, мадам, обясни обезпокоеният администратор, докато откъсваше копието от сметката за апартамента и го подаваше. Пликът съдържаше някакъв факс. Скарпета заобиколи пиколото, което буташе количката с багажа. Количката бе натоварена с сакове и 3 много обемисти твърди куфара, пълни с кутии с диапозитиви, които не си бе направила труда да качи на компютър. Показването на снимка на мъж, който се е гръмнал в главата с ловджийска пушка, или на дете, обгорено до смърт, не се нуждаеше от компютър или от специални ефекти. Прожектираните диапозитиви и раздадените снимки вършеха същата работа. Факсът бе от секретарката и Роуз. Сигурно беше звъняла, докато тя се мъкнеше като пребита от асансьора до фоайето. Роуз пишеше само, че доктор Ланье, следовател от Батън Руж, има голямо желание да разговаря с нея. Роуз бе записала и номерата на домашния, служебния и мобилния му телефон. Скарпета незабавно се сети за Ник Робилард и за разговора им, състоял се преди по-малко от час. Тя изчака да се качи в таксито, преди да набере служебния номер на доктор Ланье. Той вдигна лично. Откъде познавате моята секретарка и как я намерихте? Попита тя направо. От бившия ви офис в Ричмънд бяха така добри да ми дадат телефонния ви номер в Флорида. Роуз е много чаровна, между другото. Разбирам, каза тя, докато таксито се отдалечаваше от хотела. Обаждам ви се от едно такси на път за летището. Можем ли да говорим по същество? Резкият и тон се дължеше на раздразнението към бившата й служба, а не към самия Ланье. Да дават телефонния и номер, който не е поместен в официалния указател, бе чист тормоз, не че не се бе случвало и преди. Някои от хората, които продължаваха да работят в съдебна медицина, бяха останали верни на шефката си. Други се оказаха предатели, които се накланяха натам, на където ги теглеше властта. Ще приключим бързо, увери я доктор Ланье. Чудя се дали бихте преразгледали едно дело заради мен, доктор Скарпета. Делото е от преди 8 години и не беше разрешено. Една жена умира при съмнителни обстоятелства, явно от свръхдоза наркотици. Да сте чували за Шарлот Дарт? Не. Току-що получих информация, не знам дали е вярна или не, но не ми се ще да я обсъждам по мобилен телефон. Убийството в Батън Руж. Скарпета разрови из чантата си за лист и химикалка. Не, става дума за нещо друго. Но пак е в Батън Руж. Ваш ли е случаят? Беше. Бих искал да ви изпратя докладите, диапозитивите и всичко останало. Струва ми се, че не е зле да се поразрови отново в него. Той се поколеба. Не разполагам с особено голям бюджет. Никой, който ме търси, няма предвидени средства за консултант в бюджета, прекъсна го тя. И аз нямах, когато бях в Вирджиния. Каза му да изпрати документите по случая с Федерал Експрес и му даде адреса си. Сетне добави. Да сте чували за следователка от Закари на име Ник Робилард. Пауза, след което той каза. Разговарях с нея преди няколко месеца. Сигурен съм, че сте в течение какво става там. Няма как да не знам. Разтръби се по новините, отговори предпазливо Скарпета, надвиквайки се с натовареното улично движение. Нито тонът, нито думите издаваха, че разполага с лична информация по случаите. Доверието и в Ник обаче спадна с няколко пункта, тъй като я загложди съмнението, че се е обаждала на доктор Ланья и му е разказала за нея. Трудно бе да се каже защо би го сторила. Вероятно бе решила на своя глава, че Скарпета може да му бъде много полезна, ако изобщо някога опре до нея. Може пък наистина да му трябваше за този вече приключен случай.
или пък се опитваше да установи контакт с нея, тъй като не бе в състояние да се справи сам с серийните убийства. Колко съдебни патолози работят при вас? Един. Ник Роби Уайт ли ви се обади? Защо да ми се обажда? Това не е отговор. Не, по дяволите. 10. Климатикът на прашния прозорец бръмчеше, тъй като следобедът бе доста по-горещ от обичайното за април, а Джей Тали кълцаше месо на дребни парчета и ги пускаше в окървавена пластмасова кофа под нащърбената дървена маса, на която бе седнал. Масата, както и цялата покъщнина в рибарската му колиба, беше стара и грозна, вехтори, които хората обикновено изхвърляха на тротуара, за да бъдат прибрани от буклукчиите или отнесени от скитници. Работното му място бе много специално за него и той търпеливо наместваше масата, като постоянно подлагаше под краката и парцалчета. Не обичаше да кълца на повърхност, която се клати, но равновесието бе практически невъзможно в неговия тесен, скрит от хората свят. Посивелият дървен пот бе толкова наклонен, че можеше да изтърколиш яйце от кухничката до самия док, чието дъски се бяха разсъхнали и стърчаха с подвити нагоре краища като мъртва, загубила блясъка си коса. Размазвайки няколко морски комара, той довърши бирата си, смачка кутията и я запрати през отворената врата, доволен, че прелетя над лодката му и цопна във водата на 6 метра от нея. Скуката правеше забавни и най-досадните задължения, включително и това да проверява кошовете за омари, потопени под шамандурите в мътната сладка вода. Нищо, че в сладката вода няма омари. Затова пък има речни раци, сега им беше сезонът и ако не ометяха кошовете с стръв душушка, можеше да се хване и нещо по-едро. Миналия месец един плаващ пън се оказа алигаторова риба, която тежеше най-малко 45 кила. Тя се стрелна като торпедо, оставяйки дире над водата, като отнесе заедно с себе си импровизираната плувка от празна пластмасова бутилка. Джей продължи да си седи невъзмутимо в лодката и размаха бейсболната си шапка към месоядното създание. По принцип не се хранеше с онова, което улавяше в кошовете, но тук, в затънтения ад, който вече считаше за свой дом, това бе единствената прясна храна. Можеше да избира между северноамериканската речна риба, костура, костенурките и жабите, които ловеше през нощта. Иначе провизиите му пристигаха в торби и консервени кутии, купени от различни бакалии на сушата. Той донесе сатър за мускулите и костите. В кофата попаднаха още късове развалено месо. Малко му трябваше, за да се вмирише в тази жега. Познай за кого си мисля в момента, подхвърли той на Бев Кифин, жената, с която живееше. Я млъквай. Казваш го само да ме дразниш. Не, казвам го, защото помня как я чуках в Париж. Ревността моментално кипна. Бев не можеше да се контролира. Станеше ли дума за Кейс Карпета, която бе едновременно красива и умна, прекалено красива и умна за Джей? На Бев рядко и минаваше през ума, че няма причини да ревнува от тази жена, която Джей мечтаеше да накълца и да нахрани с нея алигаторите и раците само на метри от вратата им. Ако можеше да пререже гърлото й, би го сторила, без да й мигне окото. Мечтаеше си един ден да й се отдаде такъв случай. Тогава Джей нямаше повече да споменава тази кучка. Нямаше повече да се взира в лимана до среднощ и да мисли само за нея. И защо трябва да говориш все за нея? Бев се премести по-близо до него и наблюдаваше струйките пот, които се стичаха по перфектно изваяните му гладки гърди и мокреха колана на тесните, отрязани джинси. Тя се любуваше на мускулестите бедра, покрити с фини и блестящи като злато руси косъмчета. Яростта й пламна като подпалена искра. Виж се как си го надървил. Кълцаш като луд, за да го надървиш. Разкарай тази брадва от тук. Това е сатър, слънчице. Защо, по дяволите, си толкова глупава? Красивото лице и светлата му коса бяха влажни от пот, а студените сини очи блестяха на фона на загара му. Тя се наведе и обхвана смесестата си ръка из дотината между бедрата му, а той спокойно разкрачи крака и се облегна на стола, давайки и възможност да разкопчае ципа му. Тя не носеше сутиен и ефтината и блуза на цветя бе разкопчана до средата, излагайки на показ тежки, увиснали гърди, които не предизвикаха у него нищо друго, освен желание да я манипулира и контролира. Разкъса блузата и с един замах, при което копчетата се разпръснаха по дървения пот и започна да я мачка по начина, за който тя купнеше. Ох! Стенеше тя, не спирай! Молеше му се и бавно приближаваше главата си към него.
Искаш още, така ли, бейби? Ох! Започна да я смуче, но отвратен от нейния солено-кисел вкус, я изрита с босите си стъпала. Ударът на тялото и в пода и шокирания двиг бяха познати звуци в рибарската колиба. 11. Кръв изби от тръпчинката в лявото коляно на Беф и тя се вгледа в раната си. Защо не ме желаеш вече? Попита тя. По-рано не можех да се откача от теб. Носът ти течеше. Тя загърна разкъсаната си блуза, унижена от грозотата си. Желая те, когато аз пожелая. Отново започна да удря с сатъра. Изпод масивното лъскаво острие се разхвърчаха дребни късчета месо и кости и полепнаха по покритата с петна маса и по голата потна гръд на Джей. Душният въздух бе натежал от сладникаво киселата смрад на развалено месо. Наоколо лениво кръжаха мухи и бръмчаха като грамадни товарни самолети. Те се тълпяха над кървавата дира, оставена по кофата и черно-зелените им тела лъщяха като разлят петрол. Беф се надигна от пода. Известно време наблюдаваше как Джей кълца и мята месото в кофата, а мухите се стрелват нагоре и отново се спускат като бомбардировачи към своя пир. Бръмченето им се усилваше, когато се удареха в стените на кофата. И сега пак няма да ядем на масата. Това е нейн стар рефрен. Никога не се хранеха на нея. Масата бе личното пространство на Джей и тя знаеше, че не трябва да я докосва. Той размаза яростно комарите. По дяволите, не понасям тези шибани гадини. Кога най-сетне ще идеш на пазар? И следващия път да не ми се върнеш само с два спрея срещу комари? Беф изчезна в туалетната. Тя бе голяма колкото носа на лодка или малка яхта и вътре нямаше химически резервуар. Изпражненията се стичаха през отвора в една кофа между дървените колони, крепящи колибата. Веднъж дневно тя изхвърляше кофата в лимана. Страхуваше се, че докато седи върху дървения съндък, служещ за туалетна чиния, може да я нападне воден мокасин или алигатор и в най-неудобния момент клякаше върху него и се взираше в черната дупка, а тлъстите и бедра се тресяха от страх и напрежение да поддържат тежестта й. Беше възпълничка, когато Джей я срещна за пръв път в един къмпинг близо до Уилямсбърг, Вирджиния. По чиста случайност ги сближи семейният му бизнес. Той си търсеше място за живеене, а тя живееше далеч от пътя в занемарен, осеян с буклуци и обрасъл с гъста гора имот, пълен с ръждясали каравани и един мотел, окупиран предимно от проститутки и наркопласьори. Когато Джей се появи на вратата на Беф, тя бе впечатлена от силата му и той моментално я привлече. Тя му налетя така, както правеше с всички мъже, грубият секс бе единственото средство да задоволи самотните си гневни нужди. Онази вечер валеше дъжд и тя приготви на Джей купа готова зеленчукова супа и препечен сандвич с сирене, докато малките и деца се криеха и наблюдаваха тайно майка си, хванала се с поредния непознат. Тогава на Беф изобщо не й бе до децата. И сега се опитваше да не мисли за тях и да не си представя колко са пораснали. Те бяха под опеката на щата и се чувстваха далеч по-добре без нея. Дори Джей се държеше по-мило с тях, отколкото самата Беф. Толкова различен бе, когато си легнаха през онази първа нощ. Преди 3 години беше по-привлекателна, още не бе надебеляла от ядене на сандвичи, сирена и меса с консерванти. Липсваше и движение, тъй като не можеше по цял ден да прави лицеви опори и клякания като Джей. Зад колибата се простираха затревени мочурища, пълни с миди. Изгаряше по някоя и друга калория като изтикваше лодката на Джей от тесните плитчини. Щеше да им свърши работа и малка моторница с външен мотор, но Джей държеше да е винарод с 200 конски сили и витло от неръждаема стомана. Пореше с нея каналите на път към своите тайни места или се носеше безшумно под кипарисите, застанал напълно неподвижен като опосум, и слухтеше за приближаващ хеликоптер или кръжащ ниско над главите им самолет. Той не помагаше на Бев за нищо, тъй като не можеше да скрие привлекателната си външност и защото бе прекалено суетен да развали красотата си. Отиваше на сушата само за да вземе пари от семейното скривалище, а не да изпълнява поръчки. Бев си позволяваше да ходи за провизии, понеже почти не приличаше на снимката от списъка с най-търсените престъпници на ФБР, с набръчканата от слънцето кожа, напомпано тяло, подпухнало лице и късо подстригана коса. Няма ли да затворим тази врата най-после? Попита Беф на излизане от тясната мръсна баня. Той пристъпи към хладилника, бял, с заоблени ръбове и петна от ръжда, останал някъде от 60-те години. Отвори вратата и грабна друга бира.
Обичам да ми е горещо, отвърна Джей, пристъпвайки тежко по дървения пот. Всичкият хлад от климатика излиза през вратата, изжалва се тя както обикновено. Само хабим нафта за генератора. В такъв случай просто ще излезеш и ще донесеш още. Колко пъти да ти казвам да си размърдаш дебелия задник и да донесеш нафта. Той бе вторачил в нея невиждащ поглед, погълнат от ритуала си. Ерекцията му издуваше ципа и скоро щеше да се освободи, когато сам пожелаеше. Ноздрите й вдишаха мириса на тялото му и вонята на развалено месо, когато Джей изнесе кофата навън, следван от орляк мухи, бръмчащи като бойни самолети. Той се залови да издърпа кошовете за раци, завързани с жълти найлонови въжета. Имаше цели дозини. Хвърляше във водата по-големите късове месо, които не се побираха в кошовете. Алигаторите щяха да ги завлекат на дъното и да пируват с тях до насита. Най-голям проблем представляваха черепите, защото можеха да бъдат идентифицирани. Друг негов ритуал бе да ги овъргаля в пръст, смесена с стрита креда, която държеше в празни кутии от боя. Втвърденият белезника в прах му напомняше за подземията на Париж, които се виеха на 25 метра под улиците на града. Върна се обратно в колибата и се тръщна върху тясното легло до стената, като подложи ръце под главата си. Бе всмъкна блузата си, дразнейки го като стриптизьорка. Истински майстор в играта на изчакване, той не реагира, когато тя се отърка в устните му. Желанието й стана нетърпимо. Това можеше да продължи много дълго, независимо от молбите й. Чак когато бе готов, Джей започна да я хапе, но не много силно, че да остави следи, тъй като не би се примирил с идеята да прилича на брат си Жан Батист. Някога Джей миришеше хубаво и имаше толкова приятен вкус. Откакто се криеше от полицията обаче, рядко се къпеше и когато го правеше, просто изливаше върху тялото си кофи с вода от лимана. Беф не смееше да се оплаква или да реагира дори с най-дребен жест на силната смрад от дъха и слабините му. Последният и единствен път, когато си позволи да си запуши носа, той и го струши и я накара да продължи, а кръвта и тихите и стонове го изпълниха с блаженство. Когато чистеше колибата, Беф търкаше с особено старание петното от кръв под леглото, но петната от кръв бяха упорити като от филм на ужасите, мислеше си тя. Белината бе оставила изпръскано с белезникаво кафяви петна пространство, голямо колкото и стривалка, а Джей постоянно недоволстваше, сякаш нямаше нищо общо с появата му. 12. Жан Батист Шандон седеше в позата на мислителят народен върху туалетната от неръждаема стомана с свлечени около косматите си крака бели затворнически панталони. Надзирателите си правеха шеги с него. Непрекъснато. Усещаше ги, вперил поглед в заключената стоманена врата на килията. Металните пръти на малкия прозорец се привличаха от желязото в кръвта на Жан Батист. Животинският магнетизъм бе научен факт, който в днешно време рядко се споменаваше, а преди векове бе отричен почти напълно, макар и да имаше документирани случаи на намагнетизирани предмети, поставени върху болни или увредени части на тялото, които преустановявали всички симптоми на болестта и възстановявали здравето на болния. Жан Батист бе изучил подробно доктрината на прочутия лекар Месмер, чиято система на лечение бе красноречиво изложена в неговия труд спомени за откриването на животинския магнетизъм. Оригиналният труд, отпечатан за пръв път на френски език през 1779 година, се бе превърнал в библия за Жан Батист. Преди да конфискуват книгите и радиото му, той запаметяваше дълги откъси от Месмер, тъй като беше горещ привърженик на идеята за универсалния магнитен флуид, който влияеше както върху приливите и отливите, така и върху хората. Аз притежавах обикновени познания за магнита, неговото действие върху желязото, способността на телесните течности да усвояват този минерал. Цитираше едва чуто Жан Батист, докато седеше върху туалетната чиния и подготвях пациента чрез продължително поемане на храни, съдържащи желязо. Тези храни представляваха железен тоник, никой не знаеше това по-добре от Жан Батист. Ако само можеше да открие подходящия за него железен тоник, щеше да бъде излекуван. Преди да влезе в затвора, правеше опити да топи железни пирони във вода за пиене, да яде ръжда, да спи с парчета желязо под леглото и възглавницата, да носи нитове, болтове и магнити в джобовете на панталоните си. Накрая стигна до извода, че неговият железен тоник е желязото в човешката кръв, но така и не успя да поеме достатъчно от нея преди затвора, а в килията изобщо не можеше да си я набавя.
В редките случаи, когато се охапеше и смучеше кръвта си, това не променяше нищо, все едно да пиеш собствената си кръв, за да се излекуваш от анемия. Франц Антон Месмер бил усмиван от религиозните и научни кръгове, точно както и Жан Батист бе обект на постоянни подигравки. Истински вярващите показвали фалшив скептицизъм или използвали псевдоними, за да избегнат обвиненията в шарлатанство. Например, философия на човешкия магнетизъм, публикувана през 1837 година, бе написана от джентълмена от Филаделфия, но се предполагаше, че под това име се крие Едгар Алън По. Книгите с подобна тематика накрая попадали в университетските библиотеки и често пъти били изхвърлени, което позволи на Жан Батист да се здобие с малка, но изумителна колекция от тези никому ненужни трактати. Той трепереше над книгите си до маниакалност. Докато се напъваше върху туалетната чиния, пулсът му се участи. Книгите, донесени от Франция, му бяха отнети като наказателна мярка, когато понижиха статута му от първо на трето ниво, защото мастурбираше и злоупотребяваше с храната. Жан Батист прекарваше голяма част от времето си върху туалетната чиния, което за надзирателите бе равносилно на мастурбиране. Два пъти в един и същи ден, вече не помнеше преди колко време, той не можа да се справи с подносите с храната, които надзирателите бутаха през отвор в долната част на вратата. Храната се разля, изпоцапа всичко и инцидентите бяха сметнати за умишлени. Лишиха го от всички привилегии, естествено, и от книгите му. Разрешиха му само един час седмично за раздвижване. Това нямаше значение. Нали можеше да пише писма? Охраната остана смаяна. Как ще пише писма, като е сляп? Учудиха се надзирателите. Не се знае със сигурност. Понякога е сляп, а понякога не. Значи се преструва. Луд завръзва небе, човече. Жан Батист можеше да прави лицеви опори, клякания, да скача тропешката, когато си поискаше, в килията с площ 16 квадрата. Броят на посещенията от външния свят бяха сведени до минимум. Това също нямаше значение. Кой изобщо би го посетил, като изключим репортерите, разните доктори, които му правеха психопрофили и всевъзможните научни светила, желаещи да го изучават, сякаш бе нова форма на вирус? Затварянето на Жан Батист в килията, униженията и предстоящата смърт бяха превърнали душата му в ярка светлина, осеяна с бели петънца. Постоянно бе в състояние на намагнетизиране и сомнамбулизъм и чрез ясновидството си стигаше до прозрения и без да има очи. Имаше уши, но те не му бяха нужни, за да чува. Можеше да узнае, без да знае, и да иде навсякъде, без участието на тялото си, наказало го порождение. Жан Батист не познаваше друго чувство, освен омразата. Преди да се опита да убие жената, патолог по съдебна медицина във Вирджиния, и да бъде заловен от полицията, интензивен поток от омраза течеше през другите хора, после през него самия и се връщаше обратно към другите, с което безкрайната верига се затваряше. Яростните му изстъпления бяха неизбежни и той не смяташе, че тялото му носи някаква отговорност за тях, затова и не страдаше от угризения. След 2 години, прекарани в очакване на смъртната присъда, Жан Батист живееше в състояние на постоянен магнетизъм и враждебността към околните вече не го гнетеше. Което не означаваше, че не би убивал отново. Ако имаше възможност, би разкъсвал жените живи, както правеше в миналото, но вътрешното му електричество не се зареждаше от омраза и поход. Би убивал красиви жени, за да отговори на свой вътрешен, повисш повик, за да затвори един пречистващ кръг, едновременно необходим и божествен. Екстазът му щеше да потече през избраните от него. Тяхната болка и смърт щяха да бъдат красиви, а те щяха да изпитват вечна благодарност към него, когато умовете се отделят от телата им. Кой е там? Отправи той въпрос към противния спарен въздух. Жан Батист придърпа ролката с туалетна хартия към нара и си представи как пред погледа му се простира меко бяло шосе, което ще го отведе извън опушените каменни стени. Днес може би щеше да посети Бюни любимата си пещера с изба от 12 век във владението на Мусил Камбре, където щеше да вкуси бургундски вина от мъчви по негов избор, без да си прави труда да всмуква въздух и сетне да изплюва виното в каменната купа, както му е редът, когато опитваш от подобни съкровища. Не би похабил дори капка. Ха! Я да видим от кои благородни бургундски лозя ще пробваме този път. Той докосна изкривените си устни с показалец. Баща му, Мусил Шандон, притежаваше лозя в Бюн.
Той произвеждаше и изнасяше вина. Жан-Батист бе тънък познавач, макар и да го бяха лишили от тях, когато го затвориха в подземието и сетне го прогониха от фамилния дом. Тясната му връзка с Бюн се дължеше на развихрената му фантазия и подробните разкази на чаровния му брат за бургундските вина, които му напомняха, че е бил грабен и вече не съществува. Ха! На Жан-Батист не му бе нужен език, за да усети вкуса им. Той познаваше самоувереното Цлозди и Волгеот, както и мекото, елегантно, с сложни нюанси Цлозди и Моуцхес. 1997 година беше благодатна за червеното Цлозди и Моуцхес. Ей, бялото от 1980 имаше лешников дъх и бе несравнимо. Ах, ами хармонията на Ецхезе Аукс. Но най-любимото му, кралят на бургундските вина, бе силното и плътно Цхамбертинс. От 280-те бутилки от реколта 1999 Мусю Шандон прибра за себе си в пещерата 150, а Жан-Батист не вкуси нито капка. Но след едно от убийствата си в Париж, той ограби жената и празнува с бутилка Цхамбертинс 1998, което имаше вкус на рози и минерали и му напомняше за кръвта й. Ами Бордото. Най-доброто е може би Шато Хай от Брайан от 1984. Кой е там? Отново се провикна той. Млъкни и престани да си играеш с туалетната хартия. Вдигни я. Не бе нужно да поглежда, за да види ядосаните очи, надничащи през решетката на вратата. Нави я както трябва и спри игричките с тоя миничеп. Очите се скриха, оставяйки след себе си хладен въздух. Жан-Батист трябваше да замине за Бюн, там нямаше такива очи. Трябваше да открие следващата си избраница, да изтръгне грешното изрение и да смаже мозъка й, за да не помни отвращението, което е изпитала при вида му. После тялото й, нейното владение, ставаше негово. Хълмовете и с чувствените чепки грозде ще му принадлежат. Ще бъде изследовател в пещерата и ще си проправя път сред тъмните влажни стени, които стават все по-хладни с времето. Кръвта й ще е хубаво червено вино от реколтата, за която жадува. Ще се плиска и стича по ръцете му, ще спласти косата му и ще накара зъбите му да тръпнат от удоволствие. Кой е там? Рядко получаваше отговор. На надзирателите им бе дошло до гуша от лудия мутан Жан-Батист Шандон и очакваха с нетърпение края му. Върколака от френски произход с неговия деформиран пенис и космато тяло бе отблъскващ. Лицето му бе асиметрично, сякаш двете половини не са били подравнени, когато е сглобявано в утробата. Едното му око бе по-ниско от другото, а дребните му бебешки зъби бяха редки и заострени. Доскоро се бръснеше всеки ден. Вече не го правеше. Това бе негово право. През последните 4 месеца преди екзекуцията осъденият не бе длъжен да се бръсне. Можеше да отиде в камерата с дълга коса и брада. Но другите осъдени нямаха тънки къдрави кичури, които да покриват всеки сантиметър от телата им, с изключение на лигавиците, дланите и стъпалата. Жан-Батист не се бе бръснал от 2 месеца и почти 7 сантиметрова козина покриваше слабото му източено тяло, лицето и врата. Другите осъдени се шегуваха, че жертвите на Жан-Батист умирали от страх, преди да е успял да ги направи на хамбургери. Хамбургер. Помогни. Целта бе подигравките да бъдат чути от Жан-Батист. Освен тях получаваше и жестокости под формата на бележчици или както ги наричаха хвърчила, които се промушваха под вратите от килия на килия като верижни писма, докато не стигнеха до крайния получател. Той винаги сдъвкваше бележките на каша и ги гълташе. Имаше дни, в които получаваше по 10. Лафът на затворниците бе, че усещал вкуса на всяка дума. Жалко, че няма да завържим косматия му задник за електрическия стол, тогава щеше добре да се изпече, бе дочул разговора на надзирателите. Да, ама тогава бутовете му щяха да се размиришат на изгоряла козина. Не е честно да не ги бръснем доголо като топчета за пинг-понг, преди да си получат иглата. Не е честно, че вече не ги пекат. Сега е прекалено лесно, по дяволите. Едно боцване и хайдена нина. Виж какво, поне върколака ще си получи сока добре и студен. 13. Жан-Батист седеше напрегнато върху туалетната чиния, сякаш чуваше подигравателните подмятания, въпреки че извън килията бе тихо. Изстуденият сок бе мръснишка тайна на медицинския екип, който биеше интравенозните инжекции на осъдения, малка садистична закачка при всяка екзекуция.
Този, който отговаряше за смъртоносния серум, го поставяше в хладилна кутия при принасянето му от запечатания хладилник до камерата. Жан Батист бе чул други осъдени на смърт затворници да си говорят, че серумът се изстудява повече от необходимото, почти до точката на замръзване. Екипът смяташе, че е честно осъденият на смърт да усети ледения интравенозен удар като отрова, достатъчна да убие 4 коня. Ако осъденият не възкликнеше «О, Господи!» или «Исусе Христе!» или нещо друго, когато почувстваше вледеняващото идване на смърт, членовете на екипа за екзекуция се чувстваха разочаровани и раздразнени. Няма начин последното приятелче да не е получило главоболие от сладоледа. Чуваха се крясъците на затворниците, които подскачаха край вратите, докато слушаха разказите на други осъдени. Оня пищеше. Чухте ли го как се вкисна, когато го удари дозата? Няма начин да не са го пуснали по радиото. Викаше майка си. Доста курви, които оправих, викаха майка си. Последната пищеше, мамо, мамо, мамо. Изфука се отново затворникът, наричан от другите звяра. Вярваше, че историите му са смешни. Ятрайбе, ебалник. Не мога да повярвам, че губернаторът ти е дал още цял месец. Звяра бе източникът на повечето разкази за екзекуции, които се предаваха от уста на уста в килиите на осъдените на смърт. Той беше докаран в специална бронирана затворническа кола и вече ядеше последната си вечеря, състояща се от пържени скариди, пържола, пържени картофи и орехов пай в килия с решетки, непосредствено до смъртната камера, когато губернаторът ненадейно отложи екзекуцията до приключването на ДНК анализите. Звяра бе наясно, че анализите са загуба на време, но продължаваше да дои каквото можеше от последните си дни на земята след връщането си в сектор Полунски. Той не спираше да говори за процедурата, която трябваше да бъде пазена в тайна. Дори знаеше имената на членовете на екипа, както и на лекаря, който щеше да започне инжектирането и да обяви смъртта на звяра. Ако се измъкна от тук, ще оправям подред всички курви и ще си ги записвам на видео. Не спираше с хвалбите звяра. Колко жалко, че не можах да запиша онези, дето вече ги оправих. Мамка му, бих дал всичко за една видеокасета. Как не помислих за това на времето, та тези психиатърчета и задници от ФБР да се изядат, когато се приберат вкъщи при своите женички и дечурлига. Жан Батист никога не бе филмирал убийствата си. Нямаше време, а и колкото и да бе глупаво, просто не му бе дошло на ум. Това бе единственото, което не можеше да си прости. А толкова рядко му се случваше да проявява глупост. СПЦД и Сейл Гориле. Тъпа горила. Жан Батист затискаше ушите си с ръце. Кой е там? Ех, как не запечата на филм своето кърваво изкуство или поне снимки да бе направил. И този купнеш, това безпокойство, което не можеше да облегчи, защото не можеше да преживее наново техния екстаз, когато умират. Самата мисъл предизвика нетърпимо напрежение в слабините му. Защото не можеше да облегчи мъката. Родил се без дефектно запалване, с сексуални бутала, които даваха искра, но не палеха. Задъха се от напъване върху туалетната и лицето му плувна в пот. 14. Какво правиш там вътре? Надзирателят удари по вратата. През решетките на прозорчето отново го гледаха две тъмни подигравателни очи. Пак си с залепнал за кенефа задник. Ей, червата ти ще вземат да изпаднат някой ден. Жан Батист чу стъпки, които се отдалечаваха по металния коридор. Отвън се носеха виковете на други затворници с вечните им оплаквания и цветисти ругатни. Като изключим Жан Батист, 245 мъже чакаха свой ред, докато адвокатите продължаваха с обжалванията и правеха всичко възможно да склонят местните съдилища или Върховния съд на САЩ да отменят присъдата или поне да убедят някой съдия да отсъди в тяхна полза и да постави извършване на ДНК анализ или нещо от сорта. Жан Батист знаеше какво е извършил и се призна за виновен въпреки спектакъла, разигран от неговия адвокат Роко Каджиано, също собственост на фамилията Шандон. Енергичното оспорване на самопризнанията му беше зле изигран театър от страна на Роко Каджиано, който се придържаше към инструкциите му, точно както на пръв поглед правеше и Жан Батист с тази разлика, че Жан Батист бе много по-добър актьор. Фамилията Шандон вярваше, че най-добре е техният отвратителен син да умре. За какво ти е да лежиш 10 години в килия на смъртник? Убеждаваха го те.
За какъв дявол искаш да те пуснат на свобода в общество, което ще те преследва като чудовище? Отначало Жан-Батист не можеше да приеме факта, че семейството му желае неговата смърт. Сега вече го бе приел. Логично бе. Какво му пукаше на семейството дали той ще умре, след като въобще не се интересуваха дали е жив. Просто нямаше избор. Ясно бе. Ако не се беше признал за виновен, баща му щеше да се погрижи да бъде убит, докато трае следствието. Затворът е толкова опасно място, увещаваше го кротко баща му на френски по телефона. Нали помниш какво стана с канибала Джефри Дамър? Беше пребит до смърт с дръжката на парцал за миене или майна метла. Жан-Батист беше съкрушен и всичките му надежди рухнаха. Той разчиташе на ума си и започна педантично да обмисля опасното си положение, докато го местеха с самолет в Хюстън. Ясно си спомняше табелата «Добре дошли в хъмбали хотела от веригата Holiday Inn, уж с игрище за голф». Стори му се абсурдно, тъй като не забеляза никакво игрище, само окапали листа, изсъхнали дървета, провиснали телефонни кабели, които му се сториха безкрайни, опърпани борове, магазинчета за хранителни стоки, каравани, обезглавени сгради и панелни жилища. Автоколоната зави на север от 59-та улица и всички федерални и местни агенти се държаха с него като с Франкенштайн. А той седеше съвсем прилично на задната седалка на белия форд, окован във вериги като Худини. Автоколоната зави по безлюден път, обрасъл с хръстелаци, които преминаха в гора от двете страни, и когато пристигнаха в сектор Полунски на Тексаския затвор, Жан-Батист забеляза как слънцето превзе сивите небеса и грей на ясен ден. Прие го като знак. И зачака търпеливо. Постоянно си представяше как по негова воля се посипва дъжд от метеори или прииждат огромни батальони. Колко бе просто. Хората са глупаци. Създаваха такива глупави правила. Ченгетата на затвора можеха да му отнемат радиото или да го накажат, но никой не можеше да неутрализира неговия магнетизъм, нито законното му право да изпраща и получава нецензурирана поща. Ако напишеше върху плик или пакет съдебна поща или поща за медиите, нито един служител на затвора не можеше да го отвори. Жан-Батист изпращаше писма до Роко Каджиано. От време на време и той получаваше поща. Това бе най-хубавата част, особено след като мадам Скарпета му писа наскоро, защото не можеше да го забрави. Тя беше толкова близо до екстаза и заради собствената си глупост се лиши от благоволението на Жан-Батист, измами сама себе си. Безкористното му желание бе да накара прекрасното и тяло да се отдели от душата. Смъртта и щеше да бъде перфектна. Накрая обаче бе осъзнала ужасната си грешка и сега му се извиняваше. Отново ще се видя с теб. Жан-Батист разполагаше с достатъчно информация, за да съсипе цялата фамилия Шандон. Щом това бе нейното желание, защо не? Когато го посетеше, той щеше да намери начин да завърши освобождаването й, да я благослови с онова, което тя желаеше. Екстаз. Екстазът? Той разкъса писмото и на малки късчета и изяде всяка негова дума, като дъвчеше толкова настървено, че чак си нарани венците. Жан-Батист се надигна от туалетната, без да си прави труда да пусне казанчето, и издърпа панталоните си нагоре. Кой е там? Бялата фланела с шпиц деколте имаше на гърба си надпис «СО», смъртно отделение, изписан с големи черни щамповани букви. Още един знак. Той бе неин само сега, а тя бе негова завинаги. Затворническите му дрехи бяха просмукани от пот и воняха. Потеше се постоянно и миришеше на мръсно животно. Усмихна се при мисълта за последния осъден на смърт, който бе екзекутиран преди няколко седмици, възрастен мъж на име Пит, убил полицай в Атланта. Пит бе убивал проститутки в течение на години, без да му се случи нищо лошо. Нападал жертвите си по паркинги или даже насред улицата. Но нарушил статуквото, като намушкал 13 пъти един полицай. В отделението се носеха слухове, че когато лекарът пуснал смъртоносния коктейл по интравенозната тръбичка и той се понесъл по вените на Пит като бърз влак в тунел, смъртта му настъпила точно за 2 минути и 56 секунди. Трима лекари се редуваха при изпълнението на екзекуциите, отново според разкази, почерпени от медиите и от осъдени, завърнали се от Хънтсвил след отлагане на екзекуцията. Един педиатър, един сърдечен хирург и една жена, започнала практиката си като семеен лекар преди няколко години. Тя била най-безчувствената от всички екзекутори. Влизала в помещението с черната си чанта, свършвала си работата и напускала невъзмутимо и арогантно, без да разговаря с никого.
Жан Батист се възбуждаше при мисълта за невидима лекарка в малка тайна стайчка, застинала в очакване на сигнала да убие здраво привързаното му тяло. Той не се плашеше от смъртта на тялото си, тъй като умът бе негова душа и тя не можеше да бъде унищожена. Умът му бе електричество, флуид. Можеше да го отделя от тялото си. Той бе част от Бога. Изтегнат върху леглото, Жан Батист изпусна дълбока въздишка и впереният му в тавана поглед продължи с ясновидските си пътешествия. През повечето време се връщаше мислено в Париж, където се носеше незабелязано и долавяше ясни звуци със съзнанието си. Само преди ден бе посетил отново Париж. Валеше ситен дъжд и гумите свистяха по мокрия паваш, а далечното бучене на колите звучеше изненадващо гърлено като къркорене на стомах. Дъждовните капки бяха диаманти, разпилени по седалките на паркираните мотоциклети. Една жена с букет от лилии мина покрай него и той заплува в парфюма й. Колко наблюдателен бе станал. Винаги, когато душата му посещаваше Париж, най-красивия град на света, забелязваше поредната стара сграда, обвита в зелена мрежа и мъжете, почистващи варовика от вековните напластявания с струи с гъстен въздух. Възстановяването на кремавото лице на Нотр-Дам ме бе отнело години. Жан Батист измерваше времето според свършената работа. Никога не оставаше в Париж повече от няколко дни и всяка нощ се отправяше към Герди Лайен, сетне към Клайди Лорапе, за да се полюбува на Института по съдебна медицина, където се извършиха аутопсиите на някои от по-ранните му избраници. Представяше си лицата и телата на жените и си припомняше имената им. Изчакваше да премине някое речно корабче и когато последната вълничка от килватера залееше обувките му, той се събличаше гол върху студените камъни на Клайди и Бърбен. Цял живот бе предизвиквал тъмното студено течение на Сена да измие от него проклятието на Лалоуб Гарол. Върху лака. Нощното къпане не излекува хипертрихозата му, изключително редкия вроден дефект, заради който тялото му бе покрито с козина. Жестокостта обаче не спираше до там, а добавяше към нея деформирано лице, уродливи зъби и закърнели гениталии. Жан Батист се потопи в реката. Носеше се по течението по край Клайди Орлиенс и Клайди и Батюн към източния край на остров Ес-Ти. Луис. Там, на Клайди Аньол, се издигаше четириетажната сграда от 17 век с резбовани врати и позлатени улуци, в която прочутите му родители живееха в неприличена разкош. Когато полилеите от кристал и сребро светеха, значи родителите му бяха вътре, но те често се събираха с приятели или пиеха последното си питие в хола, който не се виждаше от към улицата. По време на тези безтелесни пътувания той можеше да влиза във всяка стая на къщата. Движеше се свободно където си поискаше. Предишната нощ, когато посети остров Ес-Ти, Луис, дебелата му майка имаше няколко нови гънки тлъстина под брадичката си, а очичките изглеждаха като стафиди на фона на подпухналото й лице. Беше увита в черна сатенена роба и на дебелите си като пънове крака бе обула сатенени чехли. Пушеше силни френски цигари, докато се оплакваше и бръщолевеше на мъжа си, който през това време следеше новините, говореше по телефона или преглеждаше пощата. Както Жан Батист можеше да чува без уши, така и баща му можеше да оглушее, когато искаше. Нищо чудно, че търсеше разтуха и удоволствия в прегръдките на многобройни красиви млади жени и само се водеше женен за мадам Шандон. Жан Батист бе чувал още като малък, че хипертрихозата се предава по наследство, но бе убеден, че тя се дължеше на алкохолизма на майка му. Тя не направила усилия да намали пиенето, докато била бременна с него и неговия брат-близнак, който се бе нарекал Джей Тали и бе имал късмета да излезе от утробата на майка им 3 минути след Жан Батист. Брат му се бе родил като съвършен образец на мъжествеността, една златна скулптура на изваяно тяло с леко златисто окосмяване, което улавяше светлината, а лицето му бе оформено от истински майстор. Той заслепяваше всеки, когато срещнеше и единствената утеха на Жан Батист бе, че Джей Тали, чието истинско име бе Жан Пол Шандон, в действителност не беше такъв, какъвто изглеждаше. И по тази причина бе още по-лош от Жан Батист. Жан Батист не беше забравил, че няколкото минути, разделящи неговото раждане от това на брат му, щяха да бъдат достатъчни за предстоящата му смърт на 7 май. Горе-долу няколко минути бе и времето, през което избраниците му оставаха живи, докато кръвта им оплискваше стените с хълмове и долини, приличаха на абстрактната картина,
която някога бе видял и жадуваше да си купи, но нямаше нито пари, нито място, където да я окачи. Кой е там? Провикна се той. 15. Водите на река Чарлз отразяваха младата пролетна зеленина покрай дигата в Бостън и Бентън Уесли наблюдаваше младежите, които гребяха в пълен синхрон. Мускулите им потрепваха като бавното течение, а веслата се потапяха с едва доловим плисък. Можеше да ги наблюдава цял следобед, без да продума. Денят бе идеален, без нито едно облаче, а температурата – 26 градуса. Бентън бе станал близък приятел с самотата и мълчанието и до такава степен се стремеше към тях, че разговорите го изморяваха и често натежаваха от дълги паузи, които стряскаха или дразнеха хората. Рядко имаше да каже нещо повече от клошарите, които спяха под моста Фидлър, увити в камари парцали. Дори успя да обиди шумния и общителен Макс, който работеше в кафе Еспланада. Бентън понякога си купуваше от там бира, карамелизирани пуканки или солети. Бе разбран погрешно още с първата си реплика. Другото, само измърмори Бентън, клатайки глава. Макс бе германец и често бъркаше английския. При това бе твърде докачлив и изтълкува неясната забележка на този умник с размъкнати дрехи и тъмни очила като желание да изтъкне, че всички чужденци са мошеници и си иска рестото от 5-доларовата банкнота, която Макс мушна в чекмеджето. Или с други думи, че трудолюбивият Макс е крадец. А Бентън имаше предвид, че карамелизираните пуканки в кафе Еспланада се продават в пликове, а не в кутии и струват един, вместо четвърт долар. Рекламните изненади, които сега пъхаха в тях, бяха разни напечатани изгънати бели хартийки, тъпи колкото си искат. Отдавна се бяха изнизали дните, когато лепкавите му пръсти се ровеха из карамелизираните пуканки и фъстъци за съкровища като пластмасова свирка, бейсболна карта или най-хубавото, магически пръстен, който малкият Бентън слагаше на показалеца си и си представяше, че може да чете мислите на хората. Бентън имаше дарбата да насочва интуицията и ума си към психичните бездни на хора с нервни или душевни разстройства, и то към възможно най-лошите. Обект на ловната му страст бяха изплъзналите се от закона престъпници, чиито сексуални посегателства бяха толкова чудовищни, че паникьосани полицаи от щатите и чужбина се редяха на опашка, за да изложат случаите си пред него в катедрата по психопрофилиране към Академията на ФБР в Куантико, Вирджиния. По това време Бентън Уесли беше легендарният шеф на катедрата, който носеше консервативни костюми и голям златен пръстен, гравиран с знака на ФБР. Хората вярваха, че е способен да извлече от докладите и чудовищните снимки уликата, която убягваше на следователите. Сякаш ставаше дума за вълшебна награда, която трябваше да се изкопае по време на заседанията във влажното помещение без прозорци, където се чуваха само строгите гласове, шумът от листовете, които обхождаха заседателната маса и далечните приглушени изстрели от закритото тренировъчно стрелбище. Светът на Бентън през по-голямата част от кариерата му в ФБР беше бившето бомбено скривалище на ДЖ. Едгар Хувър, подземен бункер, лишен от свеж въздух, където тръбите от туалетните на горния етаж на академията понякога мокреха протрития килим или се стичаха на вонящи струйки по грапавите стени. На 50 години Бентън достигна до горчивия извод, че психопрофилите нямат нищо общо с науката, а са най-обикновени догадки, базиращи се на данни, трупани с десетилетия. Така нареченото профилиране не беше нищо друго, освен реклама и маркетинг. Чиста измама. Само още една пазарна хватка за отклоняване на федерални долари от лобистите на ФБР, прекрачили прага на Капитолия. Самата дума профилиране караше Уесли да скърца с зъби. Той не можеше да се примири с факта, че онова, което бе вършил, остава неразбрано, принизено, превърнато в шаблонен холивудски номер, извлечен от изтъркана и погрешна наука за човешкото поведение, анекдоти и дедуктивни предположения. Съвременното психопрофилиране не водеше от конкретни факти до обобщаващи изводи. То бе показно и подвеждащо като физиономиката и антропометрията или опасните и смехотворни вярвания, останали от векове, че убийците приличат на пещерни хора и могат да бъдат недвусмислено разпознати по обиколката на главата или дължината на ръцете им. Профилирането бе злато за глупците. С това си убеждение Бентън се приближаваше до свещениците, които решаваха, че няма Господ.
Независимо какво казваха другите, независимо какво подсказваше статистиката и епидемиологичните изследвания, независимо какво постановяваха интелектуалните светила, единствената останала константа бе промяната. В днешно време човешките същества извършваха повече убийства, изнасилвания, отвличания, терористични актове и най-обикновени прегрешения за лично облагодетелстване, от когато и да било в историята на свободния свят. Бентън се впрягаше твърде много на тази тема. Разполагаше с достатъчно време, за да го прави. Според Макс Бентън, чието име той не знаеше, бе шантав сноб, най-вероятно професор в Харвард или Масачузетския технологичен институт, при това без чувство за хумор. Макс не схващаше подхвърлените суховати остроумия, с които Бентън някога беше известен. Макс вече не разговаряше с него, само му вземаше парите и правеше голямо шоу с преброяването на рестото към парчето пица с сирене, содата или плика пуканки. И не пропускаше случай да каже нещо по негов адрес. Онзи ден ши купи шолети, разправяше Макс на Нозмокинг, доставчика на минерална вода, та ядеше и той шолетите. Макс изгаси цигарата си в стария дъбов тезгях и се вжира като жомби фей този с цхтуцк, хвърчилото. Той посочи с цигарата си към опърпаното червено хвърчило, закачено високо в клоните на стар дъб, шиякаше някакво природно явление или божи знак. Може и НЛО. Нозмокинг, който тък му нареждаше касите с бутилирана вода, се спря и засенчвайки очите си от слънцето, погледна към цигарата на Макс и към скъсаното хвърчило. Като дете се побърквах от тая работа, припомни си Нозмокинг. Тък му ти купят ново хвърчило и след 5 минути вече се е заплело в електрическите жици или в някое шибано дърво. Това е то животът. В един момент нещата вървят добре, а в следващия вятърът те издухва като комар. Независимо къде се намираше и какво вършеше, сетивата и умът на Бентън бяха завладени от черни мисли и сенки от миналото. Той живееше в изолационна камера, която толкова го притискаше и обезсърчаваше дълбоко, че имаше мигове, часове, дни и седмици, в които не се интересуваше от нищо, нямаше апетит и само спеше. Изпитваше нужда от слънце и зимата го плашеше. Благодарен бе, че ранният следобед бе сякаш полиран до блясък и не можеше да погледне към река Чарлз или към наситено синьото небе, без очите му да са затъмнени, както бе в повечето случаи, от тъмни очила. Нехайно отвърна поглед от младите спортисти, окупирали реката, и с болка си даде сметка, че е изминал половин век и вече не е обзет от кураж и желание за победа, а от безсилие и усещане на невъзвратима загуба. Аз съм мъртъв, казваше си той всяка сутрин, докато се бръснеше. Независимо от всичко съм мъртъв. Казвам се Том. Том Хавиланд. Том Спек Хавиланд, роден в Гринуич, Кънектикът, на 20 февруари 1955 година. И двамата ми родители са от Салем, Масачузетс. Пенсиониран психолог, отвратен от човешки проблеми, номер на социалната осигуровка Алабала Алабала, неженен, хомосексуалист, хив положителен, обича да гледа как красиви момчета се оглеждат в огледалата на гимнастическия салон, но не предприема нищо, не завързва разговори, не посещава гей барове и не си определя срещи. Никога, никога, никога. Всичко бе лъжа. Бентън Уесли вече 6 години живееше в лъжа и изгнание. Той се приближи до една дървена маса, седна върху нея и подпря лакти върху коленете си, преплел здраво тънките си пръсти. Сърцето му заби силно от вълнение и страх. Десетилетията, прекарани в добросъвестно търсене на справедливостта, бяха възнаградени с изгнание, с принудителното приемане на факта, че самият той и всичко, което знае, вече не съществуват. Имаше дни, когато почти не помнеше кой е. Прекарваше повечето време в мисли, развличаше се с четене на философски и духовни книги, история и поезия, с хранене на гълъбите в градския парк или се смесваше с местните хора или туристи. Вече нямаше нито един костюм. Бръснеше гъстата си сребриста коса до кожа и имаше изрядно подрязани мустаци и брада. Опитваше се да изглежда по-отпуснат и стар, отколкото беше, но тялото и държането му го издаваха. Лицето му бе обветрено, но гладко, а стойката, по-войнишки изправена. Тялото му бе здраво и жилаво, вените по него изпъкваха като корените на младо дърво, което се опитва да пробие почвата. Бостън бе пълен с фитнес клубове и места за джогинг и спринтиране, а той държеше на добрата форма. Физическото натоварване му напомняше, че е жив. Не си създаваше навици относно това кога и къде да бяга, да излиза, да пазарува или в кои ресторанти да се храни.
Бентън се обърна надясно и развитото му периферно зрение улови набитата фигура на Пийт Марино, който вървеше към него. Бентън затаи дъх. Беше наелектризиран от вълнение и радост, но не му махна с ръка, нито се усмихна. Не бе контактувал с стария си приятел и бивш колега, откакто се водеше за умрял и изчезнал по така наречената програма за защита на свидетелите, първо ниво, създадена специално за него и контролирана съвместно с лондонската полиция, Вашингтон и Интерпол. Марино се настани върху масата до Бентън, като първо провери дали по нея няма корешки и извади ступване цигара от пакета Lucky Strike. Успя да я запали след няколко штраквания на запалката еднодневка с ниско пламъче. Бентън забеляза, че ръцете на Марино треперят. Двамата мъже седяха прегърбени и гледаха платноходката, която се отдалечаваше плавно от гребната база. Случайно да си идвал на откритата рок сцена. Попита Марино с вълнение, което се опитваше да прикрие с кашляне и шумно издухване на дима. Слушах Бостън Попс на 4 юли, отвърна тихо Бентън. Нямаше как да не ги чуя, живея наблизо. Ти как си? Значи не си идвал. Марино се опита да звучи нормално както едно време. Разбирам те. И аз не бих дошъл, като си помисля за тълпите от идиоти. Мразя навалицата. Като в пешеходните зони. Стигнах до там, че вече не мога да пазарувам в тях. Той издиша огромен облак дим, а цигарата без филтър потрепери в дебелите му пръсти. Поне не си толкова далеч, че да не можеш да чуеш музиката, приятелю. Можеше да бъде и по-лошо. Винаги така казвам, можеше да бъде и по-лошо. Красивото слабо лице на Бентън не издаде неуловимата смесица от мисли и чувства, таящи се в дъното на душата му. Ръцете му не трепнаха. Той контролираше както нервите, така и изражението на лицето си. Бентън не беше ничий приятел. Тази мисъл го изпълваше с остра болка и гняв. Марино го нарече приятел, защото не знаеше как да се обърне към него. «Ще те помоля да не ме наричаш приятел», подчерта Бентън с равен глас. «Естествено. Какво толкова съм казал?» Марино вдигна засегнат рамене. За голямо и кораво ченге бе прекалено чувствителен и възприемаше думите лично. Способността му да тълкува една честна забележка като обида, предизвикваше досада у нези, които го познаваха, и ужас у всички останали. Марино бе дяволски избухлив и гневните му изблици не познаваха граници. Единствената причина да не бъде убит в подобно състояние бе фактът, че физическата му сила и умението му да оцелява бяха примесени с голяма доза опит и късмет. Но дори и при това положение късметът не е вечен. Докато попиваше всяка подробност от поведението на Марино, Бентън продължаваше да храни старите тревоги от миналото. Някой ден Пийт щеше да умре или от куршум, или от сърдечен удар. Сигурен съм, че не мога да те нарека Том, контрира го Марино, не и директно. Защо, опитай. Свикнал съм. Челюстта на Марино се сгърчи, докато пушеше. По-добре ли се грижиш за себе си или по-зле, откакто те видях за последно? Бентън се загледа в отпуснатите между коленете му ръце. Пръстите прехвърляха бавно една отчупена от масата треска. Макар че отговорът е очевиден, додаде той с усмивка. По оплешивялата глава на Марино се стичаше пот. Той се размърда и усети пистолета Glock 40 калибър, приметнат под масивната му лява мишница, както и силно желание да свали якето с емблемата на отбора по боулинг. Целият бе плувнал в пот, а сърцето му биеше очестено, понеже тъмносинята найлонова материя поглъщаше слънчевата светлина като гъба. Марино издиша облак дим, надявайки се, че той няма да отиде по посока на Бентън. Но димът се насочи право към лицето му. Благодаря. Няма защо. Не мога да те нарека Том. Марино погълна с поглед младата жена с плътно прилепнали шорти и спортен сутиен, която бягаше пред тях, а гърдите й подскачаха. Така и не успя да привикне към гледката на жени, разкарващи се по бельо. За детектив, занимаващ се с убийства, при това ветеран, видял стотици голи жени през живота си, повечето от тях по стрипти из барове или върху масата за аутопсии, бе изненадващо, че се впечатляваше толкова, когато видеше на публично място оскъдно облечена жена. Ако дъщеря ми тичаше в този вид, щях да я убия, промърмори той, загледан в отдалечаващите се трептящи задни части. Светът е благодарен, че нямаш дъщеря, Пийт, отвърна Бентън. Без майтап. Ако приличаше на мен, щеше да стане кечистка и да обърне резбата. Не съм сигурен. Носи ти се славата, че на времето си бил хубавец.
Бентън бе виждал снимки на Марино като униформен полицай от Нью-Йоркското полицейско управление в онези далечни дни от кариерата му. Беше широкоплещест, с хубави черти, истински жребец, преди да се запусне и да започне да се самоунищожава, сякаш мразеше собственото си тяло и искаше да го убие, за да му се разкара от пътя. Бентън скочи от масата и двамата поеха към пешеходния мост. Ох! Марино се ухили лукаво. Бях забравил, че си гей. Май трябва да внимавам с кечистките лесбийки. Ще ти скъсам главата, ако се опиташ да ме хванеш за ръка. Марино винаги бе имал фобия към хомосексуалистите, но никога не се бе чувствал толкова неуверен и толкова объркан по отношение на тях, колкото в сегашния етап от живота си. Убеждението му, че гейовете са перверзни, а лесбийките могат да се излекуват чрез секс с мъже, бе еволюирало от ясно като бял ден до тъмно като нощ. Не можеше да разбере истинската природа на хора, изпитващи влечение към собствения си пол, и циничните му грозни коментари звучаха категорично като камбана, излята от улово. Повече нищо не му бе толкова ясно. Малко бяха нещата, които му изглеждаха неоспорими. Когато беше фанатично убеден, поне не си задаваше въпроси. В началото живееше според Евангелието на Марино. През последните години бе станал агностик, компас без стрелка. Убежденията му се лутаха от едната до другата крайност. Какво е усещането да знаеш, че хората те мислят за... Знаеш какво? Попита Марино. Надявам се, че никой не се опитва да те тъпче. Не ме интересува какво мислят хората за мен, каза тихо Бентън, докато оглеждаше хората, които ги подминаваха по моста, както и профучаващите коли под тях, сякаш всеки човек в периметър от 30 метра можеше да ги наблюдава и подслушва. Кога за последен път си ходил за риба? 16. Докато вървяха по кълдърамената алея под сянката на двата реда японски череши, кленове и смърч, Марино постепенно се вкисна. В най-ужасните си настроения обикновено късно нощем, когато бе сам и пресушаваше бира след бира или уиски след уиски, той негодуваше срещу Бентън Уесли, почти го презираше за това, че е отровил живота на всички. Ако Бентън беше наистина мъртъв, щеше да е по-лесно. Марино си мислеше, че вече отдавна трябваше да го е преживял. Но как можеше да се справи с загуба, която не се бе случила и да живее с нейните тайни? Тъй, че когато Марино бе сам и пиян и бе изпаднал в състояние на дива ярост, той ругаеше Бентън на висок глас, мачкаше една след друга бирените кутии и ги мяташе през малката си разхвърлена дневна. Виж какво и причини! Крещеше той, обърнат към стената. Виж какво и причини, шибан кучи сине! Доктор Кейс Карпета бе застанала като призрак между Марино и Бентън, докато те вървяха по алеята. Тя бе една от най-забележителните жени, които Марино познаваше, но мнимите изтезания и убийството на Бентън я бяха оголили. Където и да отидеше, тя се натъкваше на мъртвото тяло на Бентън, а Марино през цялото време знаеше, че ужасяващото му убийство е измислица чак до лабораторния доклад от аутопсията, смъртния акт и прахта, която Скарпета разпръсна на вятъра в Хилтън Хед Айланд, морския курорт, който тя и Бентън обичаха. Прахта и останките от кости бяха изровени от дъното на крематориум в Филаделфия. Останки. Господ знае чий. Марино и ги предаде в ефтина малка урна, която му връчиха в следствената служба, и всичко, което успя да й каже беше: съжалявам. Наистина съжалявам. Докато се потеше в костюма си върху мокрия пясък, той наблюдаваше как тя разпръсква прахта от борда на хеликоптера, пилотиран от Луси. Предполагаемите останки на любовника на Скарпета бяха хвърлени колкото се може по-далеч от болката и в урагана на пенещите се вълни и пръски. Тогава Марино се вгледа в непроницаемото лице на Луси, която се взираше към него през стъклото, докато изпълняваше точно молбата на Леля си, макар че знаеше всичко. Скарпета вярваше на Луси и Марино повече, отколкото на всеки друг в живота си. Двамата с Луси помогнаха за инсцениране на убийството и изчезването на Бентън, но истината беше като мозъчна инфекция, с която се бореха ежедневно, докато Бентън си живееше живота под името Том. Май не си ходил за риба, продължи Бентън непринудено. Не кълвът, но гневът на Марино кълвеше и започваше да оголва ноктите си. Ясно, няма риба. Ами боулингът? Доколкото си спомням, последния път беше втори в лигата. Стрелящите кегли, май така се казваше отборът ти. Да, миналия век. Вече не се задържам във Вирджиния.
освен ако не ме довлекат на сила долу до Ричмънд за някое съдебно дело. Вече не съм към тяхното полицейско управление. Местя се все по-близо до Флорида и в момента сключвам договор с полицейското на Холивуд, на юг от Лодърдейл. Когато си в Флорида, отбеляза Бентън, и пътуваш към Ричмънд, се движиш нагоре, а не надолу. Винаги си имал изумително чувство за ориентация, Пит. Марино бе хванат в лъжа и го знаеше. Постоянно мислеше как да се махне от Ричмънд. И го беше срам, че няма смелостта да го стори, само не го познаваше, дори в града да не бе останало нищо друго, освен стари битки, прераснали в гняв. «Не съм дошъл тук да ти досаждам с разни истории», каза Марино. Тъмните очила на Бентън се стрелнаха към него, докато двамата продължаваха бавно по пътеката. «Е, виждам, че много съм ти липсвал», подметна Бентън с леден тон. «Не е честно, по дяволите!» Просъска Марино със свити юмруци. «Не издържам повече, приятелю!» Илуси не издържа повече. «Иска ми се да си муха на стената, за да видиш какво си и причинил. Говоря за доктор Скарпета. Или вече и нея не помниш? Да не си дошъл тук да изливаш гнева си върху мен. Тък му си мислех, докато идвах към теб, и държа да го подчертая сега, когато си ми посветил цялото си внимание, че като те гледам как живееш, по-добре е да си мъртъв. Успокой топката», отвърна тихо Бентън с метални нотки в гласа. «Ще поговорим вътре». 17. Бентън Уесли бе успял да си намери подходящо жилище на една улица в Бийкън Хилс, горди стари тухлени постройки и красиви дървета. Неговият апартамент се намираше в грозна бежова панелна сграда, с пластмасови столове по балконите и ръждясала ограда от ковано желязо около потискащо тъмен преден двор, обрасъл в растителност. Двамата с Марино изкачиха зле осветеното стълбище, което миришеше на урина и застоял цигарен дим. «Мамка му!» Задъха се Марино. «Не можа ли да намериш борда и поне с асансьор? Не исках да кажа онова за умирането. Никой не иска да умира». На петата площадка Бентън отключи издрасканата сива метална врата към апартамент 56. «Повечето хора вече ме мислят за умрял. По дяволите! Не казвам нищо както трябва». Марино изтри потното си лице. «Имам до секви си газирана вода». Гласът на Бентън сякаш повтори штракането на бравата. «Естествено, пресен сок. Няма Будвайзер. Настани се удобно. Имаш Будвайзер, нали?» В гласа на Марино се долавяше болка. Бентън явно не си спомняше нищо за него. «Знаех, че ще дойдеш, естествено, че имам Будвайзер», обади се Бентън от кухнята. «Напълнил съм целия хладилник». Марино се огледа и избра да седне върху една грозна кушетка с дамаска на цветя. Апартаментът бе мебелиран и носеше мрачната патина на многобройните еднакво немърливи наематели, минали през него. Бентън вероятно не бе живял на прилично място, откакто умря и стана Томи. Марино си зададе въпроса как педантичен и изтънчен човек като него може да търпи това. Бентън произхождаше от богато семейство от североизточните щати и винаги бе бил материално задоволен, макар че нямаше сума, с която можеше да откупи свободата си от ужасите на своята професия. На Марино му се струваше невероятно, че Бентън живееше в апартамент, наеман преди това от купонясващи студенти и хора от низшите слоеве на средната класа. Не можеше да си представи, че го вижда с набола брада, размъкнати джинси и тениска, и да знае, че няма дори собствена кола. «Поне си в добра форма», забеляза Марино и се прозина. «Поне означава, че това е най-доброто, което можеш да кажеш за мен». Бентън се наведе и извади от стария хладилник две бири. Студените бутилки се удряха една в друга, докато отваряше някакво чекмедже и търсеше църковния ключ, както Марино наричаше отварачката за бира. «Имаш ли нещо против, ако пуша?» попита Марино. «Да». Бентън отвори и затвори вратата на някакъв шкаф. «Окей, значи ще получа припадък и ще си глътна езика». «Не казах, че не можеш да пушиш», Бентън прекоси сумрачната мизерна дневна и подаде на Марино една Будвайзер, а само, че имам нещо против. Връчи му една водна чаша, която да използва вместо пепелник. «Значи си във форма и нито пушиш, нито пиеш», върна се отново към темата Марино, после отпи голяма глътка бира и пусна доволна въздишка, но животът ти е скапан. Бентън седна срещу Марино. Пространството помежду им беше запълнено от издраскана масичка с плот от изкуствено дърво, върху която бяха подредени списания и дистанционното на телевизора.
Няма нужда да паднеш от небето, за да ми кажеш, че животът ми е скъпан. Ако си дошъл за това, по-добре изобщо да не беше идвал. Прецака програмата, изложи ме на риск. Изложих и себе си на риск, натърти Марино. Канех се да отбележа този факт. Бентън внезапно се запали и очите му заблестяха. И двамата дяволски добре знаем, че това не засяга само мен. Ако ставаше дума само за мен, щях да ги оставя да се прицелят и да стрелят. Марино си играеше с етикета на бирената бутилка. Върколака е готов да изплюе камъчето за цялата си фамилия, великите Шандон. Бентън четеше вестниците по няколко пъти на ден и ровеше из интернет, за да сглоби парчетата от миналото на върколака. Вече знаеше всичко за Жан Батист, уродливия убиец, сина на Шандон, великия мусю Шандон, близък приятел с парижката аристокрация и глава на най-влиятелната, най-опасната организирана престъпна групировка в света. Жан Батист знаеше достатъчно за семейния им бизнес и за онези, които изпълняваха жестоката задача да изпратят всеки, който трябваше, зад решетките или на носилката към смъртната камера. До този момент Жан Батист излежаваше присъдата си в тексаския затвор при засилени мерки за сигурност, без да обели дума. Бентън се бе забъркал с фамилията Шандон и мощната й мрежа и сега на хиляди мили от тук мусю Шандон си пиеше изтънчените вина и не се съмняваше, че Бентън е платил най-високата и ужасна цена. Мусю Шандон беше приметнат, но само до някъде. Бентън умря, за да спаси както себе си, така и другите от истинска смърт. Но плащаше цената на Прометей. Все едно бе прикован с вериги към скала. И не можеше да оздравее, защото вътрешностите му бяха разкъсвани ежедневно. Върколака, така Марино обикновено наричаше Жан Батист, казва, че ще посочи с пръст всеки го, от татенцето до икономите, но само при определени условия. Марино се поколеба. Хич не се майтапи с нас, Бентън. Наистина е готов. Знаеш ли го със сигурност? Попита направо Бентън. Да, факт е. Как ти го каза? Погледът на Бентън придоби характерната напрегнатост. Писма. Знаем ли на кого е писал, освен на теб? На Скарпета. Писмото й беше изпратено до мен. Не съм и го давал, защото не виждам смисъл. Кой друг? На Луси. И нейното ли беше изпратено до теб? Не. Директно до офиса й. Понятие си нямам как е научил адреса и името й. Тоест до последния участък, при положение, че всички мислят, че работи в InfoSearch Solutions. Откъде може да знае, че с Луси наричате компанията и последния участък? Ако се разровя в интернет ще открие ли някъде да се споменава последния участък? Не и в този смисъл, за който говорим. А ще открие ли InfoSearch Solutions? Със сигурност. Тя има ли официално обявен служебен телефон? InfoSearch Solutions имат. Значи знае и къде официално работи. Обадил се е на телефонни услуги и оттам е получил адреса й. Всъщност, в днешно време можеш да откриеш почти всичко в интернет и за по-малко от 5-10 очка можеш да си купиш даже и необявени в указателя номера на клетъчни телефони. Не ми се вярва върколака да си е взел компютър в килията, отвърна раздразнено Марино. Роко Каджиано може да го снабди с всякаква информация, напомни Бентън. Служебният телефон на Луси му е бил необходим, тъй като е планирал да я обезвреди. Но после Жан Батист го е помолил. Звучиш ми като човек, който е в течение на новините. Марино се опита да отклони разговора от Роко Каджиано. Прочете ли писмото му до Луси? Тя ми съобщи за него. Не искаше да ми го изпраща по факса или електронната поща. Този факт също смущаваше Марино. Явно Луси не искаше той да вижда писмото. Има ли писма до някой друг? Марино свира мене и отпи от бирата. Не знам. С теб явно не си кореспондира, направи опит да се пошегува той. Бентън не се усмихна. Защото си мъртъв бе. Марино очевидно реши, че Бентън не е разбрал шегата. Така или иначе, ако в затвора някой осъден обозначи писмата си с надпис съдебна поща или поща за медиите, надзирателите нямат право да ги отварят. Тъй че ако върколака си има приятелчета адвокати или журналисти и си кореспондира с тях, информацията е поверителна. Марино продължи да чопли етикета върху биреното шише и да приказва, все едно че Бентън не знаеше какви са правата на затворниците, нищо че бе разпитвал стотици престъпници през кариерата си. Единственото място, което остава да проверим, е списъкът на посетителите му.
Много от хората, с които плъховете си кореспондират, идват и на посещения. Върху лака има списък. Я да погледна, губернаторът на Тексас, президентът. Президентът на Съединените щати. Запазена марка на Бентън беше да приема всяка информация сериозно. Тъй де, отвърна Марино. Той се нервираше, когато гледаше жестовете и реакциите на Бентън от миналото, на онзи Бентън, с когото бе работил и който му беше приятел. Кой друг? Бентън се надигна, за да вземе бележник и химикалка от спретнатата купчина с листа и списания до компютъра върху кухненската маса. Сложи си очилата с телени рамки, много малки, в стил Джон Ленън, каквито никога не би носил в предишния си живот. Когато отново седна, написа датата, часа и мястото върху чистия лист. Марино можа да разчете само думата престъпник от ситния почерк на Бентън, понеже го гледаше наобратно. Баща му и майка му са в списъка. Голям майтап, какво ще кажеш? Химикалката на Бентън спря да пише. Той вдигна очи. Ами неговият адвокат. Роко Каджиано. Марино допи бирата си. Роко, натърти Бентън. Ще ми кажеш ли? По лицето на Марино пробягна смесица от гняв и срам. Не забравяй, че не ми е никакъв, не съм го отгледал, не го познавам и не искам да го знам. Бих му спукал черепа като едното нищо, както и на останалите буклуци. Генетично той е твой син, независимо дали ти харесва или не, отвърна невъзмутимо Бентън. Даже не помня рождения му ден. Марино пропъди мисълта за единствения си син с махване на ръка и глътка от бирата. Роко Марино, който смени фамилията си на Каджиано, се бе родил лош. Той беше срамната мръсна тайна на Марино, абсцес, който не бе разкривал пред никого до появата на Жан Батист Шандон на сцената. През по-голяма част от живота си Марино бе вярвал, че ужасните житейски избори на Роко бяха насочени лично към него, най-жестокото наказание, което би могъл да наложи на бащата, когато презираше. Колкото и да беше странно, Марино намираше известна утеха в това. По-добре лична вендета, отколкото унизителната и болезнена истина, че Роко е напълно безразличен към него. Действията на Роко нямаха нищо общо с Марино. Той се присмиваше на Марино, на собствения си баща, смяташе го за неудачник, който се облича като прасе, живее като прасе и се е превърнал в прасе. Повторната поява на Роко в живота на Марино беше съвпадение. Дяволски смешно съвпадение по думите на самия Роко, който се бе спрял пред вратата на съдебната зала, колкото да обмени няколко думи с баща си след призоваването на Жан Батист Шандон в съда. Роко бе нагазил дълбоко в организираната престъпност, веднага щом порасна достатъчно, за да започне да се бръсне. Беше адвокатът, който метеше улицата на фамилия Шандон много преди Марино изобщо да чуе за нея. Знаем ли къде Роко прекарва времето си в последно време? Попита Бентън. Очите на Марино потъмняха. Има вероятност, голяма вероятност, съвсем скоро да узнаем. Тоест, Марино се облегна назад, сякаш разговорът му доставяше удоволствие и гаделичкаше егото му. Тоест, тоя път има закачените некиени кутии за задника си, но не го знае. Тоест, Интерпол го е обявил за издирване, а той и хабер си няма. Луси ми го каза. Уверен съм, че ще го пипнем, него и останалите задници. Ние. Марино отново свира мене, отпи последната глътка от бирата си, оригна се и се накани да се надигне за нова. Ние, добрите. Роко го е загазил, защото ще се мотае на някое летище и малката червена сигнална лампичка ще светне на компютъра, и докато се усети, ще се окаже с чифт лъскави белезници или може би с автомат R15, насочен в главата. За какви престъпления? До сега винаги се е измъквал от мръсотиите. Това е част от чара му. Знам само, че в Италия има издадена заповед за арестуването му. Кой ти каза? Луси. Бих дал всичко, за да насоча R15 в главата му, само че аз със сигурност ще дръпна спусъка, произнесе Марино. Вярваше си, макар и да не можеше да си го представи. Просто образите не се появяваха. Той ти е син, напомни му тихо Бентън. По-скоро се подготви психически, в случай, че изобщо имаш нещо общо с онова, което може да му се случи. Имаш ли законното право да издирваш него или когото и да било от хората на Шандон? Или в момента работиш под прикритие за ФБР? Пауза. Марино мразеше федералните. Окото ми няма да мигне. Опитваше се да покаже равнодушие, но нервите му се бяха изопнали от гняв и страх.
Освен това нямам представа къде може да е. Някой друг ще го залови, след което ще бъде екстрадиран в Италия, ако изобщо го доживее. Не се съмнявам, че фамилията Шандон ще го измъкне, преди да си е отворил устата. Кой друг? Продължи Бентън. Кой друг е в списъка? Няколко журналисти. Не съм ги чувал и доколкото знам май не съществуват. О, да, има един, който си го бива. Братът на върколака, красавецът Жан Пол Шандон, сиреч Джей Тали. Ще ми се копелето да се появи в затвора на посещение и да му арестуваме задника, та да прави компания на грозния задник на брат си. Бентън спря да пише, погледът му се оживи за миг при споменаването на Джей Тали. Значи допускаш, че е още жив? Сигурен ли си? Нямам причини да мисля другояче. Предполагам, че си живее живота под семейното крило и движи фамилния бизнес. Докато произнасяше това, на Марино внезапно му хрумна, че Бентън може би знае, че Тали онзи Шандон, който се представи за американец, стана агент към алкохол, цигари и огнестрелни оръжия и бе назначен като свръзка с щаб-квартирата на Интерпол в Франция. Марино прехвърли на ум всичко, публикувано по случая Жан Батист. Имаше смътното чувство, че някъде се споменаваше за връзка между Скарпета и Джей Тали, когато тя и половината свят смятаха Джей за голяма клечка, агентът красавец, който говореше половин дозина езици и бе учил в Харвард. Не бе нужно Бентън да разбере за Скарпета и Тали. Марино Ацки се надяваше никога да не узнае. Някъде съм чел за Джей Тали, заяви Бентън. Той е много умен, много шлифован, изключително садистичен и опасен. Имам сериозни съмнения, че не е мъртъв. Мислите на Марино се пръснаха като подплашени птици. Какво си чел? Не е тайна, че той е братът-близнак на Жан Батист. Двояйчен близнак. Лицето на Бентън остана безизразно. Това е най-невероятната история, която съм чувал. Марино поклати глава. Представяш ли си, той и върколака, родени само с няколко минути разлика? Да не говорим за кофтите карти, които е извадил единия брат, докато другият, Тали, е получил всички аса. Той е жесток психопат, изтъкна Бентън. Не бих нарекал това аса. Техните ДНК проби са толкова сходни, продължи Марино, че трябвало да направят десетки, за да разберат, че става дума за ДНК на двама различни хора. Марино млъкна, леко изнервен, като продължи да чопли етикета на бирата. Не искай от мен да ти обяснявам за шибаните ДНК проби. Скарпета беше стигнала до всички тези изводи. Кой друг е в списъка? Прекъсна го Бентън. Лицето на Марино се превърна в маска. Списъкът на посетителите. Тоя списък е буклук. Сигурен съм, че никой друг не го е посещавал, освен адвоката му. Тоест синът ти Роко Каджиано. Бентън не даде възможност на Марино да пренебрегне факта. Някой друг. Настоя той, докато си водеше бележки. Излиза, че аз съм вътре. Много мило. След което новото ми другарче ми изпраща писмо. Едно за мен и едно за Скарпета, което не съм и дал. Марино стана да си вземе още една бира. Искаш ли? Не. Марино взе якето си, бръкна в единия, после в другия джоб и извади сгънати листове. Случайно ги нося със себе си. Фотокопия, включително и на пликовете. Списъкът. Бентън не се отклоняваше от темата. Няма начин да не носиш и копия от списъка. Не ми е нужно копия от този скапан списък. Марино показа признаци на раздразнение. Какво общо имаш ти с този шибан списък? Мога да ти кажа точно кои са в него. Хората, които вече споменах, плюс двама репортери. Карлос Гуариньо и Емануел Лафльор. Произношението му беше ужасно и Бентън го помоли да каже имената буква по буква. Вероятно живеят в Сицилия и Париж. Действителни лица ли са? В интернет нямаше следа от имената им, а Луси е проверила. Щом Луси не може да ги открие, значи не съществуват, реши Бентън. В списъка с посетителите на върколака, додаде Марино, е и самата Джейми Бъргър, която щеше да го гони до дупка, ако в Нью-Йорк се бе стигнало до процес заради журналистката, която върколака преби. Бъргър е екземпляр и половина и се познава с Скарпета. Приятелки са. Бентън знаеше всичко това и не реагира. Водеше си бележки. И накрая е някакъв си тип на име Робърт Ли. Името ми звучи съвсем реално. Да не би случайно бащиното му име да започва с буквата Е? Попита суховато Бентън.
Да имало някаква кореспонденция между Жан Батист и този Робърт Ли, освен ако господин Ли не е умрял преди около стотина години? Мога само да ти кажа, че е в списъка на посетителите. Пощата му не се отваря от затвора, така че нямам никаква идея на кого пише писъмца или от кого получава любовни послания.